Червена точка. Вие обещахте, че ще ми напомните да гледам слайдо и да записвам, нали така? Добре, благодаря. Ако не сте, нищо, пак разчитам на вас. Добре, здравейте всички тук дошли в SoftUni и разбира се всички, които гледат това на запис или на стрим на живо в момента. Аз съм Виктор Пенелски и днес ще разгледам с вас втора тема, втора лекция от курсът Java Advanced, в която най-вече ще става въпрос за двуизмерни или по-скоро многомерни масиви. Но преди да започнем с втората тема, бих искал да направим един преговор от миналия път. Какво взехме миналия път? Тук съм си отворил един слайд. Къде ни е аджендата? Адженда. Да видим дали добре е запазило се всичко. Имахме три основни теми. Първата беше Algorithmic Complexity или Asymptotic Complexity, както може да го срещате онлайн. Втората беше Stack и третата беше Q. За алгоритмичната сложност, нещо, което не направихме, а много ми се искаше да направим, беше всяка една задача, която решаваме, да измерим колко всъщност бихме я определили по тази скала. И мисля днес да го направим в началото на лекцията. Нещо, което не споменах, всъщност не е много, няма да го имате на изпита, предполагам, но е хубаво да се знае, е, че по подобен начин може да се смята и пространството, което е необходимо на нашата програма. Тоест, както тя може да има сложност на изпълнение, или колко време ще бъде изпълняван кода, така може да има и пространство, което да взема на твърдия диск. И по същият начин може да бъде измервано то. За да преговорим първата точка, сега ще минем през задачите, т.е. след като приключим другия преговор. Stack. Stack беше last in, first out. Това е LIFO. LIFO и FIFO, така се помнят, поне аз така съм ги учил още преди много-много години. Не са се променили, това са структури от данни, които ще ги има най-вероятно завинаги. Има логия, откакто има computer science изобщо. Какво беше Stack? Някой иска ли да се пробва? Как влизаха елементите в стака? Така, т.е. ако имам елементите, аз имам тук химикалка даже, в този ред идват първо елементът 1, после 5, после 3, после 8. Ето тук има едно стакче, така си го нарисувам. Какво стана с тези елементи? Добре. Почваме да ги добавяме първо един по един. Нали, идва единичката, идва петичката, идва тройката и идва осмичката. Така, и ако искаме да вземем най-горния елемент, какво може да направим? Може да направим pop, а още нещо може ли да направим? Peak. Може да направим pop или peak. А каква беше разликата между pop или peak? Точно така. Колегата каза, едното можем само да погледнем елемента, да го вземем и да го използваме, но без да го махаме от самия стек, това е peak, или можем да го извадим от стека, пак можем да го използваме, но тогава в стека вече ще остане следващия най-горен елемент, който ще бъде 3. Добре. И как се различаваше това от структурата Q? Къде е Q-то? Така. Ако имаме пак същите елементи. 1, 3, 5, 8 ли бях? Няма значение. Някакви. Ето към една опашка. Пак ще не съм по същия начин. Елементите пак идват като 1, 3, 5, 8. Но ако искаме да вземем елементите, какво може да направим от тази опашка? Взимаме първо едно. Как го взимаме? Нали? Да, това ще бъде първия. Push добавя. Пол. Да, колегата е прав. Пол е това, което можем да направим. И начинът, по който добавяме елементите, понеже ние в Java използваме колекция, която наследява Collection API-ът, там имаме много допълнителни методи. Имаме примерно методът add, който ще добавя по същия начин. Но конвенцията на Q-тата е да правим offer. Тоест, даваме един допълнителен елемент. Специално структурата от данни, която се разбрахме, че ще ползваме, която се казваше структура от данни за стакове и за кюта. DEC, точно така. DEC, помните ли откъде идва DEC?
Точно така. Deck е double-ended queue. Не е тесте с карти, а е double-ended queue. Нищо се пише D-E-C-Q. Да, не мога произнеса дори. U-E. Нали? D-Q-E. Да, D-Q-E. Е едно. Да, развален английски. Въпреки, че се пише така, се произнася deck точно като тестето карти, но идва double-ended queue. Добре. И това е имплементацията, която ползваме, за да използваме стекове и опашки. И най-вероятно във всяка една задача, която имате за решаване с стекове или опашки, това ще бъде структурата, която ще използвате. Учихме и Priority Queue най-накрая. Кое беше характерно за Priority Queue? Каква беше разликата от стандартната опашка и Priority Queue? Да. Точно така, имат приоритет. И по-малко и по-голямо е, вярно е, за когато става дума за числа, но нали, по-добрата дефиниция би била, реди ги по приоритет. А приоритета, в някои от по-късните лекции, ние ще учим как можем да го дефинираме според специални правила, които ние сме си измислили. На този етап, когато просто имаме някакви базови елементи, които сме учили, например стрингове или числа, те се редят по техният натурален ред, както е дефиниран. По начин натурален ред, може да прочетем в документацията. Но за числата това е най-ниското възможно, е най-приоритетно, най-високото е най-малко приоритетно. Това беше характерно за Priority Queue. Добре, и сега искам да разгледаме някои от задачките от миналия път. И да преценим каква е сложността на изпълнение, с която сме имплементирали задачата. Така, тук имаме в Judge Source Code, за жалост е черен. Мога ли да го копирам на бял екран, за да се вижда по-добре? Така, много работи. Няма значение, някакъв проект ми трябва просто. И ще си, той има някакъв мейн даже тук. Перфектно. Така. Present. Това е много яка команда в IntelliJ. Надали ще ви се налага да я ползвате често, ама Presenter Mode прави всичко голямо, без да трябва да скелвате фонтовете. Така. Та. Тази програмка, коя е? Това беше най-първата програмка, ще се върна само за условието, която се казваше Browser History. Ако си спомняте, бяхме направили някаква структура от данни, в която добавяхме URL-и. То може би ще е по-удобно да отвори директно лаба. И от тези URL-и можехме да ги добавяме и когато искаме да се върнем назад, все едно еквивалента на back бутонът в нашия браузър, можеше да ги махаме от нашия стек. Така, и изгледаше нещо по този начин като заради. Това бяха входните данни. Имаше всякакви видове стрингове, които приемахме, че са валидни URL-и за примера. Имахме back, имахме и home, т.е. три вида неща, които може да правим и ги добавяхме в някаква опашка. Как ги добавяхме в опашка? И правихме си една просто array, един deck с имплементацията array deck, което ма е единствената в Java на този интерфейс, поне в стандартната библиотека, разбира се. Като кажем Java стандартна библиотека, става въпрос за това, което може да използвате директно out of the box, имайки Java, Java Development Kit, JDK. Това, което наричаме Java Development Kit, в себе си съдържа стандартната библиотека на Java и всички тези класове, като например ArrayDeck. Нека видим къде живее. Живее в някакъв пакет, наречен Java Util. Всичко, което започва с Java точка, е от стандартната библиотека на Java и може да го ползваме независимо къде, как, какво правим, стига да има Java на компютъра изобщо инсталирана. Java Development Kit. Докато по-натам ще видим как може да си правим и ние библиотеки, но това ще е доста по-напред. Въпрос ли беше това или? Добре, не е въпрос. Спокойно, не е страшно. Аз дали се виждам там нормално? Тук е две лампи си по-мъж трябваше да гледам, но дали са правилните две? Добре. Тук е някакви сложни работи, не ни интересуват. Интересува ни по какъв начин, в зависимост от броя на входните данни, колко бързо или колко бавно се изпълнява нашата програма. Спрямо входните данни. Да, входните ни данни идват от конзолата. Как идват? Ми четем нови редове. Тоест, входните ни данни могат да бъдат 0 реда, 1, 10, 100, 1000, милион. Това е входните данни. И като кажем N,
N е броят на входните данни. От това мерим нашия алгоритъм. Тоест, редовете, които ще бъдат подадени на нашата програма. Имаме един switch. В този switch имаме някаква структура от данни, случаят е, казва се, history array deck. И в този array deck можем да добавяме елементи, можем да по подразбиране добавяме елемент. В някои случаи, когато имаме back, махаме елемент. И в един конкретен случай програмата приключва. Той не е интересен, защото като приключи програмата, до там няма повече сложност, интересуват ни тези два случая. Какво е най-лошото нещо в тази програма? Кой е най-лошия възможен кейс за размера на нашия трейдек, например? Ако получим команда home в началото, това е най-добрия възможен. Тоест, веднага ще приключи програмата, сложността ще бъде винаги константно едно. Край. Пускаме програмата, готово е. Много добре, много бързо. Това ще бъде най-добрия възможен рънтайм на програмата. Наистина ще бъде едно, защото това е най-добрия. Най-лошия какъв е обаче? Така, ето колегата каза, безкрайно много линкове да идват. Да, нали няма да са безкрайно, защото нали, в някакъв момент се ще свърши някъде някаква памет, нали, нещо ще гръмне там, но броят на линковете да бъде само линкове да бъде. Тогава какво трябва да правим всеки път? На всеки един линк ние правим една итерация. На всяка тази една итерация ние добавяме някакъв елемент в нашия array deck. Нали така? Нашия стек. Тоест сложността на нашия алгоритъм като изпълнение ще бъде O от N. Колкото са елементите, толкова пъти ще правим някакви неща в нашата програма. Това е сложността на програмата. И това както е сложността за изпълнение, така и сложността за памет. Понеже ако дойдат 1 милион URL-а, трябва да запишем 1 милион записа в нашия array deck. Нали така? Защото ги пазим, не знаем кога ще почне да идва back бутона. Сега браузър, примерно, може да има някакви хитринки, може примерно да каже, абе, пази там до 100, повече от 100 няма иска се връща, или 1000, нали? Няма да ги пази до безкрайност, но това вече са такива синтетични ограничения, които някой си е харесал. Както е имплементирана програмата ни, runtime-ът е O от N, понеже в най-лоши случай всеки един елемент трябва да го обработим и паметта, която отнема е O от N, най-лошата, защото най-лошият случай е просто да добавим колкото елементи дадат толкова в нашата структура от данни. Това прави ли смисъл, реално, така обяснено? Не? Никакъв? Малко поне? Малко. Малко. Добре. Държа да споделя, че това като концепция, понеже аз доста късно в обучението си започнах да се занимавам повече с алгоритми, беше нещо, което ми е било винаги много трудно, докато не започнах да решавам редовно такъв тип задачи и за всяка една задача да се карам да го описвам. И обикновено трябва да сверявам с някой друг, който разбира повече от мене, за да може да ме поправя, ако греша. И ако учите алгоритми в софтуни, включително, това сигурно ще е нещо, на което ще му се обърне много внимание. Но е хубаво да го знаете, поне на базово ниво да сте го чували, понеже е от нещата, които трябва много пъти да бъде повторено, за да се осмисли. Не знам според вас дали е така също, но аз винаги съм си представял, че като цяло това, което ние правим, програмирането е доста абстрактна концепция. И абстрактна е като математиката. Миналия път споменах примерът. Нали, ние от малки учим математика, от малки знаем, дори в интеракциите ни в реалния свят, че 2 плюс 2 не е 22, а е 4. Нали така? Но ние на външния вид виждаме две двойки. Нали, ако добавим една до друга, би станало 22. Защо решаваме да бъде 4? Нали, имаме правила, но те са абстрактни. Това е математика. Програмирането по подобен начин е нещо, което е абстрактно. В някои случаи дори няма еквивалент в реалния свят. Както нали, имам две бутилки, събирам ги, стават 4. Нали, лесно е да го покажа с реални обекти. Докато това не е толкова лесно да се покаже с реални обекти винаги, което правим. И за мен винаги, когато съм учил нова концепция в програмирането, е било първо си блъскам главата в нещо, което въобще не разбирам, практикувам, мисля, лягам да спа, събуждам се, малко по-лесно ми е следващия ден или след седмица ми става малко по-лесно, въобще не ми е по-лесно следващия ден или след месец, но има някакъв преломен период, в който просто нещата започват да правят смисъл, който имаше един много готин курс, който е безплатен между другото, казва се Learning How to Learn. Единственият проблем е, че като го запишете, почват да ви спамят много имейли после, които много трудно се изключват. Но там имаха много интересно обяснение за това и то беше за начинът, по който изграждаме връзки на синапсите в мозъка ни. Защото като повтаряме много някакъв вид упражнение, дори ментално, ние правим по
здрави връзки между тези синапси, но на тях все пак им трябва някакво време, време почивка, време в което спим, време в което, нали, не сме на компютъра, примерно се разхождаме навънка, в което те да бъдат изградени. И това, което тръгна да обяснявам преди много време, е, че такъв тип концепции, които са, ви струват много сложни, не се страхувайте от тях, напълно нормално е да има неща, които ви се струват много сложни, но с времето стига да сте достатъчно, как е на български, persistent, постоянни, точно така, постоянни, благодаря, нещата кликват. Нали, може да е за 2 дена, може да е за 2 месеца, но се случва. Добре. Друга задачка. Коя друга задачка решихме? Тук имам ли ги отворени? Примерно Simple Calculator. Нека видим имплементацията. Така. Simple Calculator. Какво беше условието? И входните данни. Идва един ред. На този ред имаме някакви символи. Те са числа и знаци. И трябваше по някакъв начин да ги обработим. Тоест, входните ни данни, те винаги са един ред. Но този ред може да бъде много дълъг. Нали, нямаме ограничение. Може да бъде с 100, с 1000, с милион числа. Тоест, това броя на входните ни данни е броят на, аз ги нареках тук, символи. Май, да, символи ги нарекох, но на сборът на числата и знаците, които могат да бъдат от 0 до пак безкрайно много. Нали, това, че един ред не означава, че този ред не може да бъде безкрайно дълъг. Няма да е безкрайно, там ще бъде някакви integer max length, но това е друг въпрос. Това може да е много дълъг, този ред. И това е нашето n. Това е броят на входните данни. Ето тази операция. Тук правим броя на входните данни. Един път, това input.split. Това е някакъв метод. Вие сте го ползвали преди, нали? Доста пъти? Не? Да? Добре. Обърках се, понеже някои хора правяха така, някои така. Добре. Това е нещо, което тога кликам, клик няколко пъти да видим докъде стига. Някакви сложни работи ще се случват, но без да гледаме дори сложните работи. За да разделим целият input на някакви части. Можем ли да го направим без да минем през целия input поне веднъж? Поред вас. Ако искам да разделя по разстояние, значи тук разделям по разстояние. Мога ли без да съм видял последния, от първия до последния символ всички, да знам къде има разстояние и къде не? Не мога, нали? Та няма как. И затова тази операция трябва поне веднъж да мине през всичко. Тоест тук имаме един път обхождане на всички данни. Колкото символа са дошли в стринга, толкова пъти ще ги обходим. Тук имаме едно N. Все едно. Това, ето до тук, ако тук приключи програмата ни, другото го няма, щеше да бъде линейна сложност пак. Тук само това нещо е от N вече. Но като N е броят на символите, които идват в инпута. То е един ред, но броят на символите на този ред е N. Поне веднъж трябва да минем през всички символи. Продължаваме. Ако са 0, връщаме. Тоест, в този кейс ще върнем директно, програмата ще приключи. След това си правим един стек, тип дек, и започваме да добавяме някакви символи. Какво правим с тях? Циклираме през всички символи. Тоест, този for цикъл по някакъв начин минава през всички символи. Нали така? Тук втори път само този for цикъл ще мине през всички символи. Тук ще правим някакви операции. Ако има плюсчета, ще прави едното. Ако има минусчета, ще прави другото. И по-важното нещо е, че реално ние взимаме, на един път работим с два символа. С една цифричка, която не отстака, и с един символ. Реално взимаме сборът. Ето тук, ако си го спомняте как го рисувахме. Започваме с тази двойка. После взимаме плюсчето и петицата и правим сбор на трите. Ставаше седмица. След това взимаме плюсчето и десятката и правим сбор на с предния сбор. После взимахме минуса и двойката. Нали така? Тоест обхождаме ги през два елемента. Един знак и една цифричка. Тоест, тук имаме реално, обхождаме всички, но ги обхождаме по две, защото имаме плюс-плюс и в самото изпълнение. Тоест, това ще бъде n върху 2, все едно като сложност. Колкото са елементите, ние на половината толкова итерати ще имаме. И накрая няма. Накрая директно, а не правим нещо, последното число показваме само. Това е една операция, т.е. няма значение за сложността ни. Една единствена операция не афектира. Сега, какво стана?
стана. Айде, де, малко нагоре. Тук имаме N. Това би било O от N. А това би било O от N върху 2. Като брой операции. Нали така? Това сега какво значи? Че имаме O от N плюс O от N върху 2. Обаче какво се разбрахме? Че реално можем да махнем константните единици. Защо ги махаме? Защото в измерването на бързотата на алгоритъма те нямат значение. Защото това, че долната операция е n върху 2, да, ще бъде по-бързо от това, ако не беше два пъти по-малко брой операции, но начинът, по който расте сложността на алгоритъма, пак зависи от n. Двойката е константна. Тя винаги ще бъде там. Тя винаги е 2. Докато колкото повече данни идват, ако идва и дойдат два символа, ще бъде 1. Ако дойдат 4, ще бъде 2. Ако дойде 8, ще бъдат 4. Сложността расте пак линейно. Въпреки че е делено на 2, расте линейно. Така че можем да не броим тази двойка. И n плюс n, какво е? Просто е така, ако имаме в училище, като правихме примерно хикс плюс хикс. На втора. Два пъти n. Точно така. Реално, на втора щеше да бъде n по n. Това щеше да е лошо. Това щеше да бъде, ако за всеки един символ, ние обхождаме всеки друг символ. Това щеше да е на втора. Ние обаче един път минаваме през тях, за да ги направим на толкани, все едно на символи. Втори път минаваме през тях, за да ги сметнем. Тоест, два пъти n. Опа, тук не писахме. Два пъти n. А какво казахме, че може да правим с тези константите? Може да ги махаме. Тоест, крайната сложност на алгоритъма ни се води линейна, O от n. Това най-вероятно не прави много смисъл в момента, но с много упражнения ще започне да прави. Та, сложността на този алгоритъм, който сме имплементирали, е O от n, като n е броят на символите, които са дошли на входния стринг, на входния като input. Добре. Най-вероятно не е много добре, ама мисля, че е по-добре да си блъскаме сега главата от рано и после ще ви стане по-лесно, отколкото после на един път всичко. Така, 22 минути, попреговорихме малко. Днес, напомнете ми, понеже правим неща с матрици, пак ще бъде интересно да измерваме тази сложност. Ако случайно забравя като миналия път, може и за това да ми напомняте. И мога да погледна слайдо. Нали, обещахме, че гледаме слайдо. Вие не ми казвате. В работната среда, колко често ти се налага да използваш 2D arrays, jagged arrays и като цяло в уеб програмирането по-рядко ли се използват? Този въпрос може да го оставим в слайдо и да разкажа за него, като все пак сме минали през материала, защото реално отговор ще зависи от това. Не го махай въпроса. Добър въпрос е това. Ще отговоря на него. Но все пак да минем през това какво е jagged array, какво е 2D array и така нататък. Нали, за да има яснота. Тази лекция е сменена. Няма транзисъни и щеше самичка да се пуска навсякъде. Добре, че намерихме хак миналия път. Добре. Да. Преговор 22 минути. Започваме с днешната тема. Втора тема на Java Advanced Multidimensional Arrays. Вие сте учили вече стандартни масиви. Реално, каква беше дефиницията на масив? Някой спомня ли си, която сте учили? Или как я разбирате? Дори да не е научна дефиниция. Аз не съм такъв човек. Добре, а какъв тип са променливите вътре в масива? Всичките са един и същ тип. За сега, нали? Да, така е. Един и същи тип. Тоест може да имаме, примерно, стринг от int array. Нали така, с integer. Може да имаме string array, който има стрингове, char array, всякакви array. Въпросът е, че тези елементи всичките ще бъдат от този тип. Ако бъде char array, ще има вътре character. Ако бъде int array, ще има intове. Ако бъде object array, там май не сте го учили, ще го учим към OOP вече, какво става там. Реално, точно както го каза, еднакъв тип са int array, примерно тук имаме, също това са им индексите. Започваме винаги от нулевия индекс, т.е. като започнем да правим нещо с масив, нулевият индекс е първият елемент. Ако имам масив с... Той даже тук има някакво масивче написано, може да го използваме. Да кажем 8, 3, 5, 4, 2. Ако искам да достъпя двойката,
Какво трябва да напиша? Да кажем, че този масив се казва int масив arr. Какво трябва да напиша, за да достъпя елемента със стойност 2 в този масив? Да, реално достъпването на масивите ar, т.е. името на променливата, в случая тя се казва ar, и квадратна скоба 2. Какво стане обаче, като напиш квадратна скоба 2? Ще скара 5, защото има петица на третия слот, който е на втория индекс. Това е нещо, което трябва да свиквате в почти всички езици за програмиране. Индексите започват от 0. В някои започват 1. Те са много странни езици. Знаете ли всъщност каква е причината? Тя исторически е много проста причина. И идва от... Кажи? Заради бройната система, какъв смисъл? На постепените на кое? Реално те са подредени елементи. Имаме 0 в 1, 2, 3, 7, 28. Реално няма... Не е общо с двоичната бройна система. Точно така. Реално, в езиците от по-ниско ниво, то реално и в Java е така, но това ние не го виждаме, защото е по-навътре в езика. Реално, елементите в масива, когато са int, те в паметта, в компютъра, всяко едно int-че, за него е заделено 32 там, бита, байта. Бита или байта? Не помня. Лоша работа. 32 байта. И това значи, че ако аз искам да взема нулевия елемент, аз реално, когато всъщност запазвам някъде, къде се намира масива ми, аз всъщност не трябва да пазя тук целия масив в тази променлива се една, аз имам само нулевото елементче. Това е, нали, в език тип като си, например. И ако искам да взема четвъртия елемент, аз понеже знам, че масивът е от интове, аз просто трябва да кажа, дай ми 4 пъти размера на int, там 4 пъти по 32, по-надясно. И оттам ми дай елементчето, което е с дължина 32. Тоест той знае точно колко са му големи кутийките. Всяка една от тези кутийки са едно, е с размер 32. 32 байта, 32 байта, 32 байта, 32 байта, 32 байта и така нататък. И ако искам да взема четвърти елемент, знаеки, че аз започвам тук. Нали? Това е някакво произволно място в паметта там. 0,8 хикс 4. Там. Няма значение. Някакво място в паметта. Знам, че за да достъпя четвърти елемент, трябва да отида 4 пъти по 32 байта надясно в паметта. И масивите се записват буквално един след друг на твърдия диск в RAM-та насякъде. Затова са много бързи и добри структури за данни за използване, когато е важно да достъпим един конкретен елемент бързо. Така, това е. Стига толкова да сме се от... Мисля, това са важни неща, но не са важни за изпита ви със сигурност. Просто се надявам, че ви е интересно да чувате и такива неща. Видяхме това масивче, видяхме, че си спомняте как се работи с масиви. Какво обаче е интересно за масивите? Първо можем да им даваме размер. Можеше ли този масив, който в момента е дефиниран, че има максимум 10 елемента, по някакъв начин да добавим 11 елемент в него? Не можем. В него не. Трябва да направим или да го копираме в друг масив, или да заменим някой съществуващ елемент. А какво става, ако се опитам да сложа 11 елемент? Точно така. Това са неща, които... Айде, скобичко. Аз обичам просто така да си ги преснам. Примерно правим и стъл. Нали? Може да вложим нещо. New int 10. И казвам сега r 10 е равно на 3. Това привидно невинно парченце код. Сега пак имаме 10 елемента. Искаме на 10-я място да сложим нещо. Всъщност гърми с array index out of bound exception, понеже индекс 10 не може да бъде добавен в масив с 10 елемент. Това разбира се е така, защото започваме от нулевия елемент. Добре. Можехме да... Тоест, да, циклите ги помните, надявам се. Те са важна част. Имаме известно количество и не само цикли, а и функционално програмиране по лекциите, но ще видим колко ще ги показваме тях по време на решение на задачите. Ако имаме време, ще показвам решение на задачите и по двата начина, и с цикли, и с функционално програмиране. Според мен е по-важно да научите основата сега,
функционалното програмиране винаги може да го научите в последствие. Може да правим операции с елементи. Видяхме, че спомняте как се достъпва. Трябва да напишем индекса, който искаме да достъпим, отново започвайки от 0 и завършвайки до дължината на масива минус 1 като индекс. Какво обаче наричаме многомерен масив? Тая думичка поне горе-долу става. Не като... Знаете ли как е рутер на български? Маршрутизатор. Switch. Мисля, че има и това е валиден вариант, но switch-ът в смисълът на това, което си плъгвам IT кабелите. Мрежовите кабели. Разпределител сигурно е валидна дума също. Аз съм го учил като комутатор. Това никога няма да го използвам в реалния живот, обаче ми се набил в главата, защото е толкова нелепо. Да, има някои много нелепи думички на български. Аз обичам да използвам английските, защото е по-лесно да си търсите после нещата онлайн с тях най-малкото. Но да, Multidimensional Array, многомерен масив, не е лошо. Ами, както казахме, че... Добре, после го имам това. Както казахме, че масивите са просто имат в себе си еднакви елементи. Може да бъдат интове, може да бъдат стрингове, може да бъдат характери, всякакви елементи, които сещаме в момента и сме учили. Ами, да, обаче, масивите могат да имат други масиви като елементи. Какво значи това? Ми, имаме си ето това масивче от преди малко. Там, 3... Не от преди малко, защото не си помня какви цифрите, но няма значение. 3, 8, 4. Това беше преди малко масивчето, нали така? Което беше с интове. Това е int масив. Ако искам да направя масив, който всъщност да има масиви в него... Този цвят не е хубав. Моля? Да, зелената е лоша. Това май се вижда добре. Трябва да си ремап на маркерите. Да са по-лесните цветове в началото. Казваме, ще бъде масив от масиви. Как изглежда това, ако трябва да го нарисуваме като пример? Имаме една кутийка, нали? Тук имаме нулевия слот, първия, втория. Нали? Това са индексите. Само че на нулеви индекс, тук нямаме цифричка, тук имаме още един масив, т.е. масива продължава надолу. Все едно, тук имаме друг масив, който има също нулева кутийка, първа кутийка, втора кутийка. Дали, може да се продължи надолу, може да има трета. Няма значение, не са вързани като размер. Реално това значи, че ние имаме един масив. Като кажа int, това значи, че стойностите вътре ще бъдат от тип integer, там примитивния int, а не integer класа. Тоест тук пак ще имам примерно 3, 8, 2, 5, 7, 4. Само че, за да достъпя някои от тези елементи, всъщност колко от вас играят шах? Или са играли поне преди? Напълно несериозно. Реално, ако си представим едно поле за шах, какъв е въпроса? Не. На шаха винаги квадрат май. Ако не играеш някой сложен шах. Така, многомерните масиви, както нали, стандартните масиви могат да са с произволен размер, така и многомерните могат да са с произволен размер. В момента показахме един двоизмерен масив, който има реално елементи, все едно по хоризонтала и по вертикала. Исках да покажа една chessboard. В шаха, реално, някой обаче да има тук буквички, как определяме на коя позиция се намира дадена фигура. Как бихме казали, ако ето тук има пешка. А2. Точно така. Само че в многомерните масиви, в случая в матриците, които имаме, двумерните масиви, така, не просто многомерни, двумерните, тогава бихме казали, че тук всичко започва от 0 до 7, тук всичко започва от 0 до 7. Или както в нашия пример, това контрол бъде беше. Както в нашия пример имаме тук 3 елемента в главния масив и 4 в този, който е записан в главния масив. Тогава, как бихме казали на това число тук, бихме казали, че се намира на нулев ред, това са редовете, нулева колона.
т.е. начинът, по който бихме го достъпили, би бил точно така. Втори ред на лева колона. Проверявам дали внимавате. Втори ред, нулева колона. И това ще ни дойде, ще ни донесе стойността, която се намира на това място. Тоест, ако имам то така дефиниран масив, int двумерен, който пак ще се казва RR, понеже е лесно, и искам да достъпя този елемент, след малко ще го напишем и като код, за да не трябва да гледате грозно писами. Начинът, по който го достъпваме е от арреят, какво каза сега? Втори ред, който даже е трети ред, но с втори индекс, да сме напълно точни, и 0. Това ще ни даде елементът, който се намира там. Ако имаме недефинирани елементи, тези имат стойност по подразбиране, която миналия път разбрахме, че е 0 за int обаче. Да? Въпрос? Не, реално като дефинираме двумерен масив, ние дори в самата дефиниция пишем типът данни един път. Тоест там, където се засичат, получаваме типът данни, който сме дефинирали, в случая int. Теоретично може да имаме масив от object, в който да бухаме каквото си искаме. И после, нали, става мармалад. Но когато имаме конкретен тип данни, това е типът данни, който ще има в масивите. Нещо обаче, което може да имаме, някой спомена даже въпроса, така наречените jagged arrays. Какво значи jagged array? Ми, тези вторичните масиви не е нужно да имат еднакъв размер. Какво означава това? Ми мога, както имам тук някакъв масив, може един от масив да има 4 елемента на първи ред. На втори ред мога да имам 3 елемента. На следващия ред мога да имам повече елементи. Това е доста неудобно за работа. Ако го срещнете, мисъл, успех. Реално, къде може да се види това? Аз си бях направил на миналата презентация, която водих за тези jagged arrays. Примерът ми беше ученически дневник. Там, нали, някои хора са ги изпитвали по 5 пъти, някой по 2 пъти, някой по 1 път. Не искаш да пишеш нули на хората, които не са били изпитвани все пак. Сега най-вероятно не бих ползвал масив, но така би изглеждал като масив. Би било jagged array. Това значи jagged array. Просто масив, в който не са с еднаква големина вторичните масиви. Нали, главният, редовете, които гледаме, това беше, тук е нулев ред, първи ред, втори ред, трети ред. Нулева колона и реално трети ред нямаме повече нулева колона. Нали така? След малкото започнем да използваме масиви, ще направя повече смисъл, но мисля, че нямам, т.е. със сигурност нямаме jagged array тук в примерите. Надявам се, че и на изпита любо нямат. Кажи, че нямат. Добре, нямате. Нямате тези неприятните масиви. Те не, че двумерните са много приятни, ама ще видим сега. По-малко неприятни са. Та добре, какво стана тук? Ние имахме едно примерче с един масив, който бяхме го счупили. Искаме да е двумерен. Може да си го дефинираме така. Забележете, че на втория ред мога да не му кажа колко е. Тоест, броят на колоните мога да не кажа колко са. И така мога да направя jagged array. Ако искам да не го правя, мога да кажа, това ще бъде масив, примерно 3 на 3. Тоест, ще има 3 реда и 3 колони квадрат. Може да бъде, да отговоря на въпрос на колегата от преди малко, дали винаги е квадрат. Ако го дефинирам 4 към 3, ще бъде правоъгълник. Може да бъде и jagged, както видяхме, който не знаем колко са колоните. Насякъде е различно, колкото му кажем толкова. Така, и както виждате, вече не мога да кажа просто на арея ми на 10-то място, а то няма 10-то, на второ място да кажа, искам да дам integer, искам integer 3 да отиде на array 2. Защо не мога? Защото това вече е масив с две измерения. Тоест трябва да кажа не само редът, на който да бъде поставена тази цифра, в случаят 3, а трябва да кажа и колоната. Ако кажа array 2 0, това какво означава? Нека се направим този пример точно. Какво бяха 4 реда и 3 колони? Отново. 0, 1, 2. Като на шахматна дъска. Само че имаме индекси. Вместо ABCD 1, 2, 3, 4 имаме само индекси. Така като казах
нашия пример 2.0, къде ще отиде тази тройка? Ми ще отиде на ред с индекс 2 и на колона с индекс 0. Тоест, ето тук ще се появи една тройка с това, което написах сега като изпълнение, като масив. Реално всички останали места ще бъдат все едно има нулички на тях. Добре. Я да видим някакви въпроси дали има. Маршрутизатор, комутатор и концентратор. Ей, аз не знам концентратор. Какво е концентратор? А сега някой трябва да напише в анонимус, напиши какво е концентратор, защото ме закупа. Добре. Та, връщаме се към лекцията. Моля? Връщаме се към лекцията. Звезда. Леле. Аз съм изостанал малко. Само те двете си ги помнях. Добре, връщаме се към лекцията. Реално, когато имаме двумерен масив, т.е. наричаме го само двуизмерен. Що е двуизмерен? Защото имаме две измерения на това къде можем да поставяме елементи в този масив. Може да имаме и много повече измерения. Може да имаме 3 измерения, 4, 5, 6, 7. Аз лично дори с тримерен масив, може би съм работил само няколко пъти на задача. С повече от тримерен не съм дори на задача работил. Мисля, че трябва да използваме някои от тези специалните форми. Те си имаха имена. Как се казваш? Четириизмерния куб. Hyperkube ли беше? Tesseract. Tesseract GIF. Реално трябва да нарисуваме нещо такова. Да. Точно така. Въпросът е, че имаш и такъв въпрос в слайдо, може би сега е умерено да отговоря на него заедно с твоя въпрос. Това е нещо, което много рядко се налага да се използва. Реално това е нещо, което многомерни масиви, един конкретен многомерен масив, начинът по който се използва е за някаква много специфична оптимизация. В повечето случаи ние ще използваме няколко структури от данни, които не са просто масив, за да си свършим работата по много по-човешки разбираем начин. Многомерен масив, единствено съм виждал, да кажем триизмерен, като lookup таблица за оптимизиране на алгоритми. И това съм го виждал само на състезателно програмиране. Не съм го виждал дори в реална ситуация. Използван тримерен, повече дори не се споменават в света, в който аз съм работил поне. Двумерни масиви обаче, чатпад се налага да се използват. И предполагам, че ако се пише на, особено ако се пише на C, даже ние след малко ще видим един пример, се използват двумерни масиви. Но да, вместо петмерен масив в библиотеката, например, ние бихме имали класове, с които да си разделим обектите, бихме си имали някаква колекция, да кажем, която ще наречем стилаж. На стилажа ще имаме, да кажем, списък от книги на всеки ред. Ще имаме, примерно, на стилажа ще имаме полица и там на всяка полица ще имаме списък от книги и по този начин бихме репрезентирали библиотека. Не бихме направили тримерен масив, например. Това отговаря ли на въпроса? Добре. Но да, в работата и да отговоря на колегата, в веб-програмирането тъмън никога не се налага да се ползва двумерен масив. Много често се използва стандартни структури от данни. Защо? Освен ако не се пише някакъв алгоритъм специален, който ти пишеш го веднъж и после просто го използваш, който ти трябва бързо действие на него, където ти трябва тази структура от данни, нали, да е в масив подредена. Използваме обикновено стандартните на по-високо ниво конструкции, като списъци, опашки, сетове, мапове и по този начин оптимизираме кода си, защото освен всичко останало е много по-лесно за хората да работят после с този код. В веб-програмирането много рядко. Продължаваме натам. Няма ли някаква задачка вече? Как се декорират? Това го показахме преди малко. Ние показахме двумерен само, тримерен ще има просто още ни скобички. Петмерен ще бъдат 5 скобичките. Как се работи с тях, ако си пречупим мозъка да може да си го представим, то не е нужно да си го представим дори. Просто трябва да кажем на 0000, дай ми елемента. И той ще бъде типа, който сме декорирали. Ще работи. Какво ще правим с него вече, друг въпрос.
Създават се с new ключовата думичка, която сте ползвали вече. И както видяхме и в нашия пример, не е задължително да зададем какъв е размерът на масивите. По този начин може да получим тези jagged array-ове. Ако кажем само редовете, но не и клоните, обаче не може да не кажем редовете. Ако се опитам да не кажа редовете, Java ще се оплаче. Как ще се оплаче? Той още компилатор ще се оплаче, но ще каже, е тук нещо, ще калкавиш ме, не става. Поне редове се трябва да имаме. Дали ще стане 0 редове и 3 клони. Няма да видим какво ще стане. Ми, ще си работи, но все пак не може да достъпим елемента на втори ред. Ако кажем 0 тук, какво ще стане според вас? Същото? Ще поставите на 0-0? Последно? Същото. Защото аз реално казвам, ще има 0 реда. И 0 реда означава, че нали, на нулев индекс би бил първият ред, който седи на индекс 0. То не става. Интересно е, че се позволява като възможност. Всъщност има много малко използване това, но има много конкретно използване, което аз даже преди 2 седмици ми се наложи да ползвам. Понеже изпращах съобщения към като пинг съобщения, може да си ги представите. Просто исках да пингвам една система, да видя, че съществува, че работи. Но трябваше да го правя, понеже не беше по стандартен протокол, трябваше да пращам байтове. И създадох един байт арей с размер 0. Тоест просто изпращах нещо. Най-малкото възможно нещо, което можеше, го изпращах и проверявах дали се стигнало от другата страна. Тоест има някакво използване, масив с размер 0. Но е много ограничено. Нали, не може да слагаме елементи в масив с размер 0. Така че това е. Просто имаме едно нищо, едно празно. И аз днес ако бутна тази вода още един път, ще за първи път. Добре. Освен, че може да дефинираме матрицата и да й добавяме елементите един по един, както видяхме, можем да инициализираме директно с някакви стойности. Как става това? Ами става с кадрови скобички, като правейки го по този начин, инициализирайки по този начин, не е необходимо да казваме какви са размерите. Според вас защо не е необходимо? Някой да има предположение? Точно така. Ние като го напишем, нали, то директно компилаторът може да мине да каже, да, тук има 2 реда, има 4 клони, готово. Нали, знае какви са дименциите. Няма как да го изложим, така е инициализирана. И нали, отново, реда си е ред, клон си е клон. Точно по този начин би изглеждало репрезентирано и в паметта. Ако искам да достъпя шестицата, какво трябва да направя? 1-1, добре, защо 1-1? Защото съм на втория ред, т.е. индекс 1 на редовете и съм на втората колона, индекса на клоните. И така бих достъпил частицата. И всеки друг символ в този двумерен масив. Така, говорихме си, че така се взимат елементите и говорихме си как се поставят. Сега, къде идват for циклите? Нека си направим този предния масив. Ето този в код. Но нека инициализираме променливите всичките в for цикъл. Реално какво трябва да направим? Реално, вие сте учили for стандартният начин, в който бихме добавили елементи в един масив, ще кажем и по-малко от размера на масива. И плюс-плюс. Така бихме работили с стандартен масив, нали? Това сте го правили много пъти, надявам се вече. Сега обаче, аз да достъпя, да сложа елемент на позиция 0-0. Трябва ми още един индекс. От някъде трябва да взема още един индекс. Как ще го взема? Най-лесният начин е с още един for цикъл. Колко обаче трябва да продължава този for цикъл? Нали, мога да напиша 3, понеже знам, че е 3. Обаче, така. RR length. Добре, нека го направим така за сега. След малко ще видим дали ще работи или не. И да кажем, искам на позиция EJ, като даже аз ще ги преименувам. Аз много хора обичат да ползват EJ, но аз много обичам да ползвам row и call, понеже ми е много по-лесно да си представям, че едното е ред, другото е колона, а не абе са J ли беше, ito ли беше, това долу завъртяно ли е. Специално пък E плюс J, ако програмирам след късно вечерта и съм уморен,
абсолютно еднакви са. Ама абсолютно. Затова препоръчвам roll и call. Нали? По-лесно е замислене, но вие си решавате променливите, сами си ги наименуваме. Компютъра не го интересува. И сега искам да кажа на array roll. Първо пишем на кой ред сме, после пишем на коя колона сме. Искам стоеността да бъде... Какво да бъде? Ай, ще направим един counter. Int counter равно на 0. И ще кажа counter плюс плюс. Ще се напълним просто с последователни цифри. Добре. И накрая ще кажа тук един print line, за да си сложим breakpoint. Да не забравяте, че има дебъгер. Много е полезен инструмент. Така, стигнахме до тук и дебъгера. Еха, много се забави. Имаме нашият масив, ето го, RR, на позиция 775, което не ни интересува много. Нашият array има 3 реда. На нулевия ред има 0,1,2, първите 3 интеджера. На втория ред, на индекс 1, има 3,4,5 и на третия ред има 6,7,8, както сме ги казали. Добре. Сега обаче, ако кажем, че масивът ни ще стане от 4 реда. Нека пробваме пак програмата и да видим какво ще стане. Опа. Array index out of bound. Що стана array index out of bound? Защото при броят на редовете ние казваме, дай ми дължината на редовете, която е 4. Но при броят на колоните, ние по някакъв начин трябва да разберем колоните колко са. И ако не е квадрат, няма да работи това. Но когато не е квадрат, нещо, което може да направим, най-примитивният вариант е да кажем на първия ред. Нали, колкото е на първия ред елементите, толкова ще броя, че са колоните. И това много често ще работи. Нали, що работи? Защото имаме винаги 3 броя колони. Във всички масиви, на които знаем броят на колоните, това работи. Но в Jagged Array, в който потенциално не знаем колко са големи масивите, тогава най-добрият запис е да вземем на текущия ред дължината. По този начин, дори да сме в масив, на който не знаем дали всички колони са с еднакъв размер, ние винаги използваме текущата колона и по този начин няма да ни гръмне array index out of bound. И ето тази конструкция, ето така написана, това е нещо, което буквално те ви трябва навсякъде, когато работите с двумерни масиви, ако искате да обходите всеки един елемент. Така че, не знам, запишете си я, запомнете я, на всяка една задача, която решавате, ако ви се падне и на изпита, най-вероятно ще трябва да напишете тези два форцикъла. И да внимавате, първият е сравнително лесен. Размерът на масива е броят на редовете. Нали, ако си го представим отново, опа, къде ти е рисуването, тук ли? Тук ми е рисуването. Като е 4 по 3, отново имаме 4 реда, които стига до индекс 3 и 3 колони. Затова, ако искам да взема, както тук съм казал, array length, array е масивът, който в себе си държи масиви. Кой е масивът, който държи в себе си масиви? Редовете. Тоест, реално array length е ето това. Кое? RR length. Ще така ще го напиша. А конкретната колона, да, не мога да пиша, съжалявам, това е. Обичам на дъска да пиша, ама такива са обстоятелствата. Тук като кажем array row.length, аз казвам, този масив, който седи на нулева позиция, на нулев ред, тук стои един цял масив, нали така? Това вече може да го представим. На нулева позиция в масива стои ето този целият масив. Това ни е реда. И на този ред му казвам, на нулевия масив дай ми дължината. И дължината му е ето този ред. И затова, ако тук имахме Jagged Array, ето тук, примерно, някакси се беше появил още един пети елемент. Щяхме да може да го достъпим, защото казваме на първата итерация, на първия масив дай ми дължината, тя ще бъде 5. На втория масив на индекс 1. Нали? На индекс 1 масивът дължината е 5. Затова трябва да пишем array row. Ако знаем със сигурност, че е квадрат, няма никаква разлика дали ще вземем на нулевия или на който, нали, на който иде, защото те са еднакви винаги. Ако знаем, че е правоъгълник или квадрат, т.е. че не е jagged. Добре, няма да видим за въпроси и вие дали имате въпроси.
винаги ли се инициализира първо колоната и после реда? Реално винаги се инициализира първо реда и после колоната. Какво значи това? Всъщност тук имахме точно този пример в лекцията. Реално ето това е първият ни ред. Тоест ние първо си инициализираме целият първи ред. Първият ни ред е масив с 4 елемента. Тоест пишем си целият първи ред. И нали, тук имаме първата колона, втората, третата, четвъртата. След това си инициализираме втория ред. Тоест ред по ред ги пишем, когато ги инициализираме. А когато го правим с for циклите, както тук сме направили, нямаме никакви ограничения. Стига да не излезем от рамките на масива, няма значение как ги правим. Може отзад напред, отпред назад, по средата и да ходим настрани. Не го интересува компютъра. Често обаче най-лесно е да си караме от най-горе, най-вляво до най-долу, най-вдясно, защото така върват числата. Няма друга причина. Добре. Сега, до сега писахме в матрици, сега как се чете, чете матрица. Тук имам някакъв пример показан. На първият ред създаваме един двумерен масив, който отново int, просто правим броят на измеренията в скобички. Кръстили сме го матрикс, понякога аз го правя така. И не забравяме ключовата думичка int. Сега, горе има някакъв допълнителен текст, какво са направили колегите. Направили са roll се равно на integer parseInt nextLine и call се integer parseInt nextLine. Това е нещо, което много често се вижда в задачи. Извън задачи, реалния свят, може би не е толкова винаги удобно и лесно, но много често по задачите входните данни включват размера на масива. Ще го видите и в нашите задачи, че много често първи ред ще бъде редовете, втория колоните. Що се прави това? Буквално за да може да създадем един празен масив с тези размери. Това е. И после, знаеки броя на редовете и колоните, знаем колко трябва да циклираме. Това е причината. В много задачите го виждате и този запис, който го има в слайда, може да си го използвате за всички задачи, които започват с ред и после с колони, като подадени данни. Имаме после един for цикъл. За първият for цикъл, roll равна 0, roll по-малко от rolls. Нали, това е същото, като да кажем array.length. Нали, rolls ще бъде дължината на редовете. Ние сме го поставили ето тук. Ако бъде 8, дължината ще бъде 8. Всъщност този пример е много конкретен, понеже чете целият ред, сплитва го по спейсове и каквото излезе, какво прави сега? Ами, още един for, това е същия for, който ние написахме преди малко, само че ние си измислихме сами числата, не ги четахме от конзолата. Колони по-малко от calls, колкото са дължи входните данни и на матрицата row call е равна на integer parseInt. Това reading matrix е много конкретен пример за четене на числа, които са разделени с разстояние от конзолата. Което предполагам, че бъде доста. Така. И все пак ще го използваме. Каска е трябва да седна. Мисля, че тук трябва да седна. Започваме една задачка, след което правим първата ни пауза. Окей? Okay? Мога проверя дали се записва между другото. Но май се записва. Добро време, нали? Така. Аз това имам ли всъщност за тук, за по-лесно да четем документчето и да копираме по-лесно данните. Че миналия път малко си спатихме, ако си спомняте, с кристите символи. Обаче аз творих презентацията. Лап. Док. Всъщност това мисля, че е някаква френска обида. Лап док. Нали, да ти кажа, че си много безобиден, понеже си се едно като малко кученце, такова дето ти в тебе. Не е голямо куче, голямо куче не може да седне тук, нали, в скута ти. Така че лапдог е някаква така много специална обида. Но това не е лапдог, а е лапдог. Compare matrices. Така, пишем програма, която чете две integer матрици от конзолата и ги сравнява елемент по елемент. Кода я забирате, ще си го харесваме после дали ни харесва или как да го направим. И сега тази дефиниция, тази, както ви обясних, на различните примери ще я виждате по различен начин. В входните данни може да видите, че на най-първия ред
най-първия ред има две цифри, има 2 и 3. Това са измеренията на масива, т.е. два реда, три колони. И как са подадени? По дефиниция, на първия ред има R, броят на колоните на матрицата, и C, броят на редовете, извинявайте, първата цифра, и втората е броят на колоните. След което има R на брой линии, т.е. ако тук пише 2, значи следващите два реда ще бъдат всъщност стойностите, които трябва да прочетем от матрицата. И с спейсове са разделени C на брой числа. Тоест 2 на 3. Ето ги. Два реда с 3 числа. Тук би било 0, тук би било 1. Ако се направим матрицата, искаме да създадем нашия масив, би трябва да изглежда по този начин. И 0, 1, 2. Нали така? Нищо не се вижда. Перфектно. И каква е сега? Имаме ограничение, че е максимум 10 реда и 10 колони. Добре, това ограничение май не ни преди. Няма много значение за сега. И целта на упражнението е да напишем equal, ако са еднакви, и not equal, ако не са еднакви. Нека помислим как трябва да стане тази задача. Отново, да си измислим алгоритъма да за тази задача. Какви са стъпките, които трябва да направим? Някой да се престраши за предложения? Какво първо трябва да се случи? Първо трябва да създадем двата масива. Правилно. Добре, ако тръгна да, както миналия път, няма да пишем код, само ще маркираме какво трябва да се случи. Добре, пишем. Read first matrix, read second matrix. Добре. После какво трябва да се случи? Прочетохме и двата. Така, прочитаме от конзолата и ги пълним. Добре, да кажем, ще го правим в една стъпка. And create array. Окей? Okay? And create array. Добре. Добре, това е добро начало. Защото ако имат различен брой колони или редове, със сигурност ще се различават. Тоест, check if equal rows and calls. Добре, после. Да кажем, че тук директно пишем not equal, ако това е, не е вярно условие. И програмата приключва. Това е най-добрият случай. Еднакви са. Какво трябва да направим? Сравняваме. Compare all vars. Добре. И накрая print equal not equal. Звучи ми като доста разумно решение. Това би трябвало да стане. Как го правим това? Ми започваме. Искам един двумерен масив. Казахме, трябва да го прочетем от конзолата и да го получим. Докато пишем код, това ще огръстим first matrix е get first, там, read first matrix. Окей? Okay? Супер. Имаме го. Готово. За втората, какво ще кажем? Second matrix. Трябва ли да read second matrix? Най-вероятно може по еднакъв начин да се четат. Нека стане просто read matrix. Това е метод. Не е имплементиран, затова свети червено. Но написах тези две неща. После. Check if equal rows and calls. Как го правим това? If. Имам две матрици. Така. First matrix dot length равно на second matrix length. И приключи програмата. Добре. Ама само редовете ли или... Добре. First matrix е равно second и first matrix. Да кажем 0, понеже знаем, че това не е jagged array по дефиниция. Знаем, че колоните ще са консистентни между двете. First matrix 0.length. Това са колоните. Равно на second matrix 0.length. Това ясно ли е тук какво правим? Сравняваме редовете, сравняваме колоните. А, така, обаче трябваше ако се различават. IntelliJ може ли самичко да ми го смени, а? Invert if condition. Yes.
Точно така. Но нека го направим с самите матрици. Нека го направим с самите матрици, защото искам да погледнем все пак как сравняват редовете и колоните. Добре. Това ако се случи, искаме да изпринтим not equal. Така. И приключваме програмата. Това е изпълнението. Това е цялата програма. Това реално вече ще работи във всяка една ситуация, нали, стига да прочете матриците, в които не са с еднакви редове и колони, ме си свърши работата. Това обаче идва трудната част. Тоест, може да тестваме дори. Имплементиран метод. Как имплементиран метод? Ако ползвам, между другото, някакви магически работи в IntelliJ, казвайте да ги обяснявам, защото много съм свикнал и може да не се усетя. Out и Enter е Create метод. Това метод казва ми, че трябва да върне Interray. Знае, защото това е променливата, която не трябва. Как инициализирахме сега Interray? Помните ли? Искам да върна някакъв предефиниран. После ще го направим от конзолата наистина. Нали? Първо се тестваме просто. Но за теста така не ще трябва да инициализираме. Тук е ни скобички. 1, 2, 3. Това ще стане ли? Два пъти го направя. Това ще стане ли? Какво трябва да направим? Има нещо, което забравяме. Преди малко го имаше на слайда. Chain, добре. То отретърна това песна, но има някаква много важна ключова думичка. New. В Java всичко ново става с new. Има езици, в които не е така. Не можем без new. Каквото и да искаме да правим, ако не е примитив, масивите не са примитиви. Нали, инта е примитивен тип данни, но масив от интове не е примитивен тип данни. Той е масив. И трябва ключовата думичка new. Добре, това сега ще ми върне един масив, който ще има на V3 на V3. Викам метод два пъти. Всъщност, трябва ми още един метод. Как правя още един метод? Маркирам нещо и натискам Ctrl и D. Това копира и дублира, т.е. Ctrl D като дублира е. Read, аз матрик ли съм написал? Read another. Това ще е matrix. Това ще е matrix, това ще бъде read another. И понеже искаме да тестваме случаят, ще ги направим да са малко по-различни. Ето тук ще направим да има три реда. Нали така? Различни са. Един път ще има два, един път ще има три. И реално тази програма трябва да работи. И да пише not equal. Ако обаче ги направим да са еднакви, 1, 2, 3, 1, 2, 3, какво ще стане? Ще мине и не прави нищо. Но това очакваме. Нали? До тук сме стигнали. Тестваме си постоянно кода, защото ако напишем нещо, което не работи, после трябва да минаваме през цялата програма и да го оправяме. Сега е само в един if. Добре, перфектно. Сега идва лесната част. Compare all vars. Нали така? Най-лесната част. Какво писахме преди малко? Имахме там едни форчета. Един for за редове, който ще бъде... Няма значение кой е. First, matrix, length. Стига да сме минали през този if, ние сме сигурни, че са еднакви размерите им. Нали така? Щом са еднакви размерите, няма значение дали гледаме първия или втория. Те са еднакви. И for колони. Как трябва да видим колоните? От 0. Добре. За този конкретен случай няма значение, но принципно какво се разбрахме, че е по-добре да правим? Да пишем roll. За всеки случай, ако е jagged array. В този случай няма значение, понеже знаем, че е провъгвана матрицата, защото ни е подадена в входните данни точно колко колони има. Най-добре е постоянно, понеже няма никаква разлика в перформанс или в каквото и да е, но може да ви спаси някой път. Така че по-добре да пишем row вместо 0. И сега, как да сравним двата елемента? First matrix на място, искам да сравним, пиша го просто е така, хардкодвам го и след малко ще го правим, на 0, 0 равно ли е на second matrix 0, 0? Това е въпрос, който искам да отговорим. Ама не искам да го отговаряме само за 0, 0, за всички възможни редове и колони. Така го правим. Кое дали съществува? Добре, но ние вече проверихме. Няма да стигне програмата, ако са различни като размер. Тоест винаги сме сигурни, че са еднакви, минем ли през горния ред. Горния if. Добре. Значи имаме тук един if. First matrix 0, 0.
равно равно на секан матрикс 0,0. Какво може да направим? Това помага ли ни по някакъв начин? Ние трябва да проверим дали са еднакви или не са еднакви. Compare all vars. Ще го направим roll call? Разбира се, че го направим roll call. Просто започваме с най-лесния пример. Първо, първата цифричка. След това го правим всички. Няма да ги пишем едно по едно. Имаме си roll call. Така че прави пътсте. Ако са различни, директно правим това, нали? Ако не са различни, са еднакви. Нали така? Тоест, ако минем от тук, казваме принтирай equal. Добре? И както забелязахте вече, не трябва да го правим за нулевия. Просто според мен е по-лесно да проверим първо един елемент, като го пишем, и после вече да го направим за всички. Това е за един елемент. За всички би било да вземем текущия реч колона на първия и текущия реч колона на втория. Добре? И нека тестваме. Read matrix, read another, equal. Що са equal? Така сме ги подали в момента. Ако подадем да се промени една от цифричките, примерно, очакваме not equal. Добре, супер. И сега идва вече най-досадната част. Махаме си тестовите данни и искаме да пробваме истинската конзола. Как го правим? Ако си спомняте, може да четем двете с един метод, защото четем еднакви типове данни. Трябваше да създадем един скенер. Скенер, скенер, new, скенер, системин. И методчето ми, което беше толкова хубаво и просто даваше матрица, вече трябва да приема този скенер, за да може да чете от конзолата. Подавам го като аргумент на метода. Трябва да свиквате с концепцията, че пишем методи, понеже след месец, като почнем класовете, там по-сложно става. Айде. Давай IntelliJ. Така. Създадох един скенер и го подадох на метода като аргумент. Тоест вече мога да ползвам този скенер. И за двете матрици. То реално е един и същи метод. Имам в метода. Не искам вече да връщам хардкодната матрица. Искам да чета редове. Какво правим? Имахме пример, че в слайдовете, ако забиете, точно за как се прави това. Но аз просто обичам да си копирам един вид входни данни. Тук ги слагам, за да ги гледам. И да помислим как да ги парсам. Тук, разбира се, няма празни редове. На първия ред имаме две интегърчета. Трябва да ги прочетем по някакъв начин. Тоест, scanner, string line е scanner next line. Това ни е първия ред. На него имаме две числа, разделени с space. Тоест, какво може да направим, за да ги вземем? Да ги сплитнем. Тоест, line split по празни разстояния, каквито и да са. Това нещо ще ни върне масив от стрингове. Ето това е масив, едномерен обаче, който ще бъде split. И сега, какво може да направим с него? Понеже имаме дефиниция, нали, принципно не сме толкова сигурни, но в случая сме сигурни, че са две, може да кажем int rows е split 0 и това да го парсим към integer. И същото е с колоните. Calls е integer parsing, но ще вземем следващото. До тук добре, нали? Сега, колко реда трябва да вземем още надолу? Реално броя на редовете. Това ни е дефиницията на задачата, нали? Това не е нещо специално с програмиране, така е задачата зададена. Колкото е rows, толкова трябва да прочетем. Тоест, for row in rows. Толкова пъти. Имаме пак, мога да покажа така, линията ми е next line, после матрицата не знаем какви са числата вътре, дали са цифри, числа, колко са големи, така че трябва да направим подобна операция, пак може да я сплитнем. Само че този път не са само две, а пък са колкото са дошли, т.е. броя на колоните, толкова числа трябва да са дошли, нали? Освен ако не ни лъжат входните данни. Може да разчитаме, че почти винаги ще са правилни. Ако случайно ви струват неправилни, може да питате мен или някои от другите преподаватели за входните данни. Може да им се доверим, така че мога да кажем сега
за колоните. Колона по-малко от колос, O++. Тогава искам на в нашата матрица. На къде е нашата матрица? Няма я. Какво трябва да направим, като я няма? Да я създадем някакси. Нали? Имаме една матричка, двумерна, която се казва, мога кръсти матрикс, е new int. И може да кажем, понеже знаем редовете и клоните, rows и calls. Това е размерът, който сме получили. Ето тук, тук. 2 и 3, това са rows и calls. В примерните ни данни. И сега просто казваме на тази матрица текущия row и текущата клона, които започват от 0, т.е. началото ще са на 0,0. Добави ето този елемент. Пак взимам този елемент. И пак integer, parseInt и от този сплит кое? Кой елемент? Та, 0, 1, 2. След това продължаваме следващия ред. 0, 1, 2. И така ги взимаме от входните данни и ги добавяме в нашата матрица. И накрая едно последно нещо. Return matrix. Вижте каква беше хубавичка преди малко, пък са тук един тон boilerplate. Но какво да се прави? Така, сравнихме всичките. Принтирахме equals not equals, т.е. алгоритъма, който написахме в началото, целият е изпълнен. Нека тестваме един път локално с данни. Взимам си тези. И ги правя да са валидни. Надявам се. Ето тук накрая май имаше едни символи, дет ни биеха миналия път. Така. И как сме си пуснали програмката, същата като преди малко, но вече четем наистина от конзолата. Защо четем от конзолата? Защото викаме методчето readMatrix да прочете първо първата, после втората. Слагам данните, пише equal. Ако изпълня същата програма, но тук сложа една четвърка накрая, not equal. Изглежда като истинско, така че отива в джаджа и ако нещо не сме объркали, имаме почивка. Така, сега обаче трябва по момента да се навигирам. Java Advanced, Arrays Practice, Compare, Boy. Тай. Това? Да, в случая ще работи с NextInt. Да видим само това дали работи. То са митнали се? Да, добре, работи. Добре. Ще пробвам днеска да покажа във всяка една задача различен начин да четем. И вие може да си харесате, кой най-много ви харесва на вас. Това е един от начините. И да, дълги чаки. Така че, нека имаме сега една 15-минутна почивка. Добрите хора от IT помолиха да изключваме записа. Така че спрях, пак ще имам два файла, три файла. Добре. Сега часът е 7.30. Ние сме до 9.30. Тоест, да, ще направим след някъде към час почивка още една. Или 40-50 минути. Както дойде. Добре. Започваме с слайдо. Как се инициализира Jagged Array? И ако не инициализираме клони на матрицата, после означава ли, че можем да добавяме колкото искаме? Реално да. Реално това означава, ако инициализираме масив, на който не му кажем колко са на клоните, можем да се добавим различни клони. Нека го покажем, например, поне аз обичам винаги като тества нещо да си го правя и на код. Особено ако е нещо по-маничко. Как бихме инициализирали Jagged Array? Само го показвам набързо, понеже няма да ви е част от конспекта и реално и не се ползва толкова много. Но правим един масив, който се казва Array. Array е по-лесно. Е new int. Ще има 10 реда и няма да кажем клоните колко са. Окей? Okay? И сега ще кажем. На този масив на нулевия ред искам, искам елемента да бъде. Какъв е елемента на, на този масив? Елементът стоящ на нулевия ред. Какъв елемент е? Масив. Точно така. Това е единственото сложно нещо днес. Че на, като кажем на двумерен масив, нулевия елемент какъв е? Той е масив. А ако кажем нали,
двете кутийки 0-0, това вече ще бъде типът данни, който сме дефинирали. В случая integer 0. Array 0, тук трябва да има масив. Как мога да дам масив? Ами пак ще кажа new int, правя нов масив. На него трябва да му кажа колко е голям. Нали? Трябва да кажа, примерно стойност ще бъде с 2. Мога да кажа, че първият ще бъде със стойност 7. Ще има 7 елемент. Мога да кажа, че следващия ред ще има масив със стойност, масив с 15 елемента. И нека го ограничим до това. Нека са 3 реда просто, за да не трябва да пишем толкова много. Ето, тук има един jagged array с напълно различни размери. Какво мога да направя сега? Пак мога да направя един for each. Row по-малък от array length. Това бяха редовете. Array.length, двумерен масив с редовете. Сега обаче ние не знаем колко колони има. Ето тук е много важно да не казваме дай ми на нулевия. Що кажа дай ми на нулевия, ще си мислим, че всички са по два елемента. А те не са. Те имат повече. Някои от тях. Така че мога да кажа сега още един for each. И той какъв ще бъде? Той ще бъде колоната по-малка от array на текущия ред Length. И сега мога да кажа по същия начин, както работихме с стандартна симетрична матрица, там, квадратна или правоъгълна, можем да работим и тук с array, row, call е равно на, дайте пак ще направим един counter. Counter равно на integer max value. Ще кажем counter минус минус. Просто да е различно. Няма никакво значение. Слагаме някакви стойности. И тук, за да не пишем пак на целия код, просто слагаме един breakpoint, който забрях да му сложа breakpoint. Но програмата не гръмна, нали? Това е хубаво. Добра първа стъпка. Но нека погледнем какво има сега в нашия масив. Имаме масивът, който е с 3 реда, както сме го дефинирали, и без да кажем колко ще са големи колоните, на първия ред, т.е. на нулевия ред, имаме два елемента, 0 и 1. Нали, тук започнах с най-големия възможен integer, това няма никакво значение. На следващия ред имам 7 елемента. Защото, така съм казал, че това ще бъде 7 колони с 1. Те не са колони, а са 7 елемента на този ред. И на последния ред трябва да имаме 15 елемента, нали така? Отваряме го. 15. Ако бяхме забравили да кажем row, а бяхме казали така 0, какво ще да стане според вас? Всички по 2, ще гръмне ли програмата? Що ще гръмне? Няма да гръмне? Добре. Само че дебъг пак. Показваме го това и продължаваме натам. Така, не гръмна, само че ето първият, ако бяхме забравили да ползваме това, което ви показах, той си е окей, на следващия обаче всичко са нули. След първите два елемента, на следващия пак всичко са нули. Ако бяха разменени, ако примерно първият ред, ето така ги разменя просто. Това да е 0, това да е 1. Какво ще стане? Ще гръмне, защото аз казвам дай ми дължината на нулевия ред, която е 7. И като дойда на първия ред, който е с дължина 2, опитвам се да достъпя елемент, който не съществува. Но отново, ако сложа тук вместо 0 по правилният начин, т.е. по-безопасният начин, той дори не е по-правилен, просто е безопасен, не за друго да не го забравим, тогава, независимо как ги подредим, ще си работи и ще бъдат подредени точно толкова елементи, колкото искаме. Това става дума и за четенето и за писането. Достъпваме ли някаква стойност, искаме да сме сигурни, че тя съществува. Та това е реално jagged array. Може тук да, вместо да пиша нали, new 7, можех да си направя нали, new int, да си ги изборя ръчно всичките, нали, както преди малко показахме. Това са двата начина. Добре. От вас някакви въпроси за това? Продължаваме с лекцията. Всъщност те само задачки ли са? Ако само задачките си харесваме, то тук тази задачка цялата е разписана май. Добре. Тези от вас, които бяха в залата, време на почивката, ми видях как се тъпвам това нещо тук. Тези от вас, които не бяха, т.е. които гледат онлайн или на запис, не видяха. Но какво исках да покажа сега с тази джаджа, която виждали се още на стрима между другото? Малко, ама мърда нещо, нали? Ще я нарисувам така или иначе на екрана.
Ще направим една допълнителна задача, която съм ви измислил, която не е излишна, с която искаме да поправим моят китайски пикселборд. Какво значи да го поправим? Сега, много често и вие някои хора от вас попитаха къде се използват в реалния свят такива двумерни масиви, като изключим все пак математиката, защото тъкмо в медучасието Любо спомена, че в университета постоянно са смятали на хартия матрици, там умножение, деление, събиране на ръка, на хартия, неудобна работа, в компютъра по-лесно става. Там се използва, математиката се използва. На други места, в които се ползва, например, нашия дисплей. Екранът на компютъра, който ползваме, той реално е една двумерна матрица. Той има пиксели. В момента аз съм си пуснал резолюция 1920 по 1080. Тоест, това е един масив с този размер. И всеки един пиксел има някаква стойност. Ако там LED, нали, на времето бяха просто RGB, има тези три цвята, и всеки един пиксел има стойности за RGB. И това е. Представлявам матрица, в която стоят тези три стойности на всеки един пиксел. И това се показва. Даже начинът, по който работят екрана, някои екрани, зависи как се синхронизирате, взима, нали, буфер, един буфер, който е цялата матрица, 1920 по 1080, още един такъв буфер, пълни единия буфер, когато е готов, показва този буфер на екрана с готовите цветове, а в следващия започва да се пълни от видеокартата, какви са следващите цветове. И като играем някаква много тежка игра, докато видеокарта сметне, нали, къде трябва да отидат, може да имаме малки FPS. Ако има много силна видеокарта, пък може да е много бързо. Така, това е отклонение, вече не е толкова важно. Другаде, където има матрици, е, това ви питах вече хората на място, но за тези от вас, които са онлайн, аз коя камера гледам, между другото, Любо? Там ли гледам? Я ще гледам там, много объркващо. Добре, аз съм въгълчето. Добре, за тези от вас, които гледат на записи или онлайн и пътуват в метро, може би всеки ден, когато чуете анонсера там, следваща станция Опълченска, или влакът ще се движи до не знам си къде. Това го изписват на един екран с пиксели. Реално този екран е подобен на екранчето, което в момента най-вероятно не виждате, но представлява 8 пиксела височина и доста широчина, по който едни буквички просто се мърдат. Реално това е една двумерна матрица, каквато имаме сега и пред нас. Обаче, задачата, която искам да направим днеска, е да оправим нашата матрица да е матрица. Какъв е проблемът, който аз имам с тази матрица, която съм донесъл? Тя е много прилична матрица, само че всъщност представлява LED стрип, който е огънат. Как е огънат? Ми огънат е като змия. Защото елементите, които аз имам, те са 8 по 32 пиксела, не са като матрица, както я рисувахме до сега. Нали, ще нарисувам една матрица само. Так, так. Така. Всеки един от моите пиксели е номериран. В една матрица, ако бяха номерирани, и карах подред. Тук ще да има 0, 1, 2, 3. След това на следващия ред имаме 4, 5, 6, 7. Нали така? Така би било в матрица подредени по редове и колони, един след друг последователно редовете. Само че ще напиша обаче по-малко, че това ще е. Това ще е трудно. Ще напиша 3 по 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Това би била моята матрица, ако са последователно наредени числата. Нали, както направихме в най-първия пример. Имахме един каунтър 0 и го инкрементирахме до края. Дай ще почнем от 0. Ще почнем от 1, от 1 не знам. Но за илюстрацията върши работа. Това ни е матрицата. Как изглежда? Само че моите приятели, които са донесли тази от AliExpress, вместо да мапнат по този начин пикселите, са ги мапнали по по-лесният начин за тях, който е 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Виждате ли разликата? Реално те се огъват като змия, т.е. вместо да са като редове и колони, те правят някаква такава форма. Защото всъщност моята матрица представлява огънат LED стрип. Сега, какво искам да направим? В момента, както виждаме тази матрица, тя кара пикселите подред, всичките един след друг, да светят. В които сте наживо, може би го виждате малко по-лесно. Ако вдигна малко, може би ще се вижда повече и на камерата. Само, че тя е толкова китайска, че като я вдигна и всичко се чупи, но... нали, лека, kind of се вижда, надявам се. Да, добре, супер. Та целта ни е да си напишем такъв мапинг, че
да работи като матрица, т.е. да започва като в левия пример. Редове, редове, редове. И понеже тя е вързана хардуерно така, няма да разпояваме всички, а ще го направим за софтуер. Все пак ще ставаме програмисти, така че като може да решаваме софтуер на проблемите, е по-евтино. Може да питаме колегата, който каза запояването преди малко. Добре, да, така е. Мисля, това може би може да върнем наличка тук, нали? И ще стане, но да кажем, че в момента нямаме поялник тук, нали? Нямам условията да запоявам. И по-лесно е с софтуер. Та ще решим проблема с софтуер. Целта... така, устройството, което помня, се казва Arduino. И искам да ви покажа нещо много интересно. Няма, не ме гледайте какво пиша, просто пускаме на Arduino. Така. И си намирам проектчето, което съм написал, да е супер просто. И го няма. Що го няма? Лошо Arduino. Мисля, че го записах обаче, за да може да го покажа. Нещо, което искам да ви покажа, е, че това, което учим в момента, библиотеките на Java, които учихме вчера и които ще продължим да учим на там, те са доста специфични за Java. Но някои концепции са еднакви в много голяма част от езиците за програмиране. Това, което днес учим с матрицата, с примитивните двумерни масиви, едномерни масиви, това е абсолютно същото, с много минимални разлики на C, понеже тук се пише на C, както на Java. Това, което учим, напълно се транслира едно към едно. Така. Това мога зумна малко, но програмката няма да влизаме в детайли, но е супер простичка. Просто някъде съм дефинирал броя на всички пиксели и казва циклирай между пикселите. Започни от нулевия, отиди до последния, сложи цвета какъвто е подаден тук. Това е ред без грин, без буз, това става червено. Не е важно и чака там 50 милисекунди. Искам да направим така, че да работи като нормална матрица. Като ходи първо на първия ред, после на втория ред, т.е. в примера, който бяхме нарисували, искам от това, което е отдясно, от това, искам да стане, ето това е тук. Как мога да го направя? Мога да си дефинирам мапинг на пикселите, как да бъдат викани. Целта обаче, аз ще си напиша една, понеже много по-лесно е да го напишем и за упражнението на Java, все пак ще учим Java, да си го направим в Java и да копипейстнем готовото решение в C, което даже ще работи. Какво трябва да се случи сега? Имаме 32 по 8 пиксела. Колко е това? Мога питаме компютъра. 256 трябва, нали? Да, отново, условието ясно ли? Искаме да направим от това, което ходи като змия, масивът, да започне да ходи като нормален масив. Това, между другото, като задачка даже, доста често се среща тази самата задача. Но обратното. От нормален масив да създадете такъв като змия. Дали това така може да го срещнете като наименование. Да, имаме общо 256 елемента. Count е 256. Но може би няма да ни трябва, може би ще ни трябва. Ще преценим. И имаме масив. Искаме това да бъде матрица. Тя е 8 височина, 32 широчина. Как ще го дефинираме това? Двумерен масив. New. 8, 32. Това са ни пикселите. Нали така? Но един инт. Добре. Мисля, нищо не пречи. Като не се сетим за инт, пишеме го така. IntelliJ се оплаква или Java компилатор и продължаваме. След малко го правим. Добре. Това ни е матрицата сега. Искаме да ги ремапнем виртуално пикселите, за да може да бъдат като в матрица. Как ще стане това? Нека си напишеме алгоритъма. Значи искам всеки ред, примерно първият ред започна правилно. Нали? Третият ред също започва правилно. Петият ред също започва правилно. Само нечетните редове. Тоест, ако започна да си циклирам, знаете ли кое е това? Да, ако почна да си циклирам редовете, какво беше? R.length и клоните. Клони R.row.length. Нали, тук са еднакви, но просто го правим това за добра практика. Не забравяме, че пишем row. Сега, редовете, които са четни,
нищо не искаме да им пипаме. Но нечетните. Как ще разберем дали един ред е нечетен? Да, обаче модул. Правилно колегата каза отделено, да, модулно деление. Ако разделяйки две, остатъкът е една, разделяйки на две, остатъкът е едно, т.е. едно делено на две, там, остатъкът е едно. Ако това е вярно, row процент 2 е равно на 1, тогава искаме да направим нещо различно. Какво трябва да направим обаче? Това е нещо, което трябва да си го представим отново. На първия ред, ето тук съм, row 0, не правим нищо. На row 1, какво трябва да направим, за да напишем, седно в нашата матричка, числото 6, да напишем 6, 5, 4, в нашата lookup матрица. Да, нека първо с 3 примера, малкия пример, с 3. Какво трябва да направим? Така, трябва да ги обърнем, да. Как? Принципно можеш, да, това е добър предложение, но нека се ограничим само до масивите в момента. Имаме много време, за които да решаваме много рад стек. Добра идея, може да направим нещо с стек, да. Друг вариант? С фора, да, но ние имаме фора в момента, във фора сме. Т.е. да изваждаме се едно. Между другото, аз първо така и бях решил. Ама това е доста сложно решение. Става много, много сложно за правене, понеже трябва да напишем отделно, да влизаме в единия фор, когато е за четните редове, в другия фор, когато е за нечетните, да добавяме все едно, дошли сме тук, да добавим колко броя на колоните. Нали, стигнали сме от 3, добавяме 3 плюс още 3, 6, пишем 6, изваждаме 5, изваждаме 4, после тук трябва пак да добавим още 3 на следващия ред, за да продължим нормално, нали, с 7. Има и по-лесен начин. Така, да, да, точно това е, може би, най-лесното решение, понеже става на един ред без никакви специални условия. Какво каза колегата? Нека го си го представим пак като алгоритъм. На първия ред съм, стигам до номер 3. Тук нищо не съм променял. Стигам на следващия ред, който знам, че не е четен. Идвам тук и казвам, на позиция на този ред, нулевата колона, вместо да добавяш следващия елемент, искам да добавиш елемента. Искам да добавиш следващия елемент не на нулевата позиция тук, а искам да го добавиш на последната позиция ето тук. И каква точно е формулата, която мога да използвам, за да достигна на втория ред ето този елемент. Реално първи ред съм минал. 0, 0 ред, може би трябваше малко drawing board-а ми, но так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Така, първи ред съм го минал, стигнал съм тук, на втория ред съм и искам да запиша на ето това място, т.е. мястото къде се намира в скалата на редовете, намира се на първи ред и на 0, 1, 2 колона. Чай да ги напишем с друг цвят, че така още не се вижда. 0, 1, 2. И така не е много по-добре. А, не, по-добре. При вас се вижда. При мен е малко. Така. За зелено са ми редовете и колоните. Като стигна на втори ред, не искам да пиша от началото. Не искам да започвам от началото, а искам да започна от края да пиша. И нещо, което аз знам е, че аз знам, че се намирам на този ред, т.е. проверили сме, че е начетен. Знам, че броят на матрицата ми е 32 в моят случай, но в примера, който разглеждаме, колоните са 3. Нали? Колоните са 3. Като размер. Дължина 3. Ти каза преди малко за изваждането. Така? Последното. 2 минус 2. Това ще бъде 0. Реално, на втория ред съм стигнал и колоната ми искам да определя коя е. Искам да отида, когато стигна до този ред, да започна да пиша от последната колона. След това да напиша на следващата посредата и след това да напиша на тази най-отляво. Тоест, коя е последната колона? Като гледаме тук арея. Коя е най-последната колона, която имаме? Да, това е. Елемент минус 1. Така. Т.е. искам да кажа на реят, текущия ред и колоната, която е на array length минус 1. Ама не искам винаги да е array length минус 1, т.е. минус колко трябва да бъде.
Момент, само да напиша тук какво е равно на, на следващия там count. Да кажем, че каунча започне от 0 и така ще ги циклираме от 0 до 256. Може да съберем и някакви други работи, но това е най-лесният вариант. Така, това е последната колона. Показвате сега вместо минус 1 да пише минус code, така ли? Добре, нека видим какво стане. Тук оставяме едно празно място. Само ще цъкнахра на не дебъг, нали? Ние трябва да се напишем един метод за принтиране на матрици, който да си преизползваме, понеже така или иначе много често се случва. Ми нещо гръмна. Array минус 1, out of bound. Някъде направихме едно твърде много. Къде обаче сега? Length минус 1, минус code, така ли? Плюс 1. Нека пробваме. Минус 1. Аз мисля, че е минус 1, но нека пробваме. Пак гръмнахме по същия начин. Минус 1. Пак гръмнахме. Това ни е колоната. Какъв може да ни е проблема? Като не знаем какъв е проблема, може да сложим дебъг на място, което гърми. Това е логическата стъпка, която да направим. Пускаме дебъгера. На първия ред работи. Още тук гръмна някъде. Що гръмна? И ние забравихме да направим най-важното в стандартният случай да правим някакви работи. В стандартният случай, когато не сме в този if, имаме просто roll call е равна на account. Плюс плюс. Пускаме пак. Така. Влизаме тук, на първи ред сме и сме на нулева колона. Array length минус 1 е 31, нали така? Минус 0, точно там къде искаме да бъдем. Втория път, третия, четвъртия, петия, шестия и гръмнахме. 100 гръмнахме. Айде пак. На тук някъде беше. Какво се опитваме да направим? Предложения? Квадратни скоби, кое? Така. Тука. Да кажем roll. Я да правим так. Опа. Но със следващия дебъг. Пак ли цъкнах рън? Не мога да оцеля. А, този път стана. Като ви казвам, че това е нещо, което много често ще ви бърка здравето. Имам го в предвид. Така че, оглеждайте се. Много е важно дали гледате броят на редовете или броят на колоните. И пак повтарям, ще го повторя 15 пъти, може да продължа да го повтарям, използвайте си текущия ред. В случая мога директно да се напиша 32, защото знам, че е така. Тоест, нали, този размера на редовете. Знам колко е голям точно. Но по този начин ще си гарантираме, че гледаме на текущата колона винаги. Нали така? Винаги гледаме на текущата колона. Добре. Какво стана сега? Направихме си на първи ред сме от 0 до 31. На втори ред трябва да бъдем от 63 до 32. Нали така? Ще продължаваме като змия се едно. Добре. И сега последното нещо, което стана да направим, което ще правим днеска много пъти, е да си принтираме по някакъв начин тази матрица на екрана. Как бихме направили това? Ми със същата конструкция. Взимаме пак същите форове. Дай ще я копирам. И какво може да направим? Искам да принтирам. Айде. Print. Текущия ред от матрицата. Row и call. Нали така, това ще е стойността. Това ще я принтира. Мога да сложа някаква запетайка, примерно. И между редовете ще слагам по един празен ред просто.
Айде без дебъг този път. И това мога зума от на малко, но ето го. От 0 до 31 продължаваме като змия. 32 наляво, 34 надясно и така нататък. Сега, няма да губим много време тук, но в C матриците се дефинират по почти същия начин. Само дето тук не съм написал квадратните скобички. Реално, матрицата е 8 по 32 и тези числа, понеже ме мързи да ги пиша, мога да си копи-пейсна тук и да ги сложа. Реално аз това направих преди да дойда. И начинът по който ги бихме могли да ги обходим е отново for ро равно 0, ро по-малко от там дължината на матрицата, ро плюс плюс, клоните по същият начин и същия код, който преди малко имаше. Но реално направихме, за да постигнем тази матрица тук, този лукъп матрица се едно, къде си ни се намира реално пикселът, защото те са, нали, завъртяни, написахме тази програмка на Java. И къде беше най-сложното нещо тук? На мен поне това ми беше най-сложното. Мисля, че и на вас ви беше. Тук забихме най-дълго. Но това решение, нали, има някои други начина, но това е може би най-лесното решение, понеже на един ред го правим просто. И нещо, което направихме, е, че започваме да обхождаме редът все едно отзад напред. Това го запомнете като метод, защото на някои задачи се използва. И последното нещо, което ще направим с 10 секунди преди да продължим натам, е да видим, че с новото ни решение, като сме ремапнали пикселите и ги циклираме отново по стандартния начин, по който циклираме матрица, нали, редове и колони. Директно си ги почваме с новият ни ремап. Айде, може да сложим да са зелени, примерно. До сега само червено беше. Да видим дали ще ходят вече като матрица. И по този начин, като ни дойде грешно запоена платка, можем да си я ремапнем с една лукъп таблица. Или, ако можем да поим, нали, може да си я запоим правилно. И да работи също. Но софтуерното решение беше това. Добре. Продължаваме натам. То всъщност аз не знам защо ставам, при положение, че лекцията е само задача от тук нататък. Нали, видяхме. Има ли нещо, което не е задача? Задачи, само задачи. Добре, продължаваме просто по документчето слава. Тук някои задачи са почти решени, може да си гледате решенията, може да гледате видеята. Искам да видим в слайдо дали има нещо. В слайдо няма нищо, така че продължаваме. Само че това е грешният лап. Така, position of. Нека прочетем тази задача. Напишете програма, която чете матрица от интегер от конзолата и принтира всички позиции, на които се намира дадено число. Матрицата е дефинирана точно като миналата матрица, така че няма да задълбавам в нея. На първи ред имаме редове и колони написани на един ред. На следващия ред имаме матрицата, числата на матрицата разделени с разстояния и накрая имаме на последният ред числото, което трябва да търсим. Трябва да принтираме на изхода всички позиции, на които се намира това число. Коя позиция? Според дефиницията на задачата е двойка от ред и колона. Така че това, което имаме. Нека видим input данните и си представим как трябва да бъде решена. Ctrl-B. Дали аз почти ги научих вече те шорткъти. Така, какво трябва да се случи, за да решим тази задача? Нали, освен, че трябва да прочетем данните. Това вече е ясно навсякъде. Няма да го пиша дори най-досадната работа. Трябва да обходим цялата матрица. Нали така? Няма как да знаем дали числото 2, което търсим, се намира някъде, ако не сме минали през това място. Няма как да знаем. Но какво трябва да направим? Правим си двата цикъла и всеки път, когато срещнем числото, как може да вземем да напишем реда и колоната? Да, може да ги запазим някъде. Реално можем да си вземем всичките аутпути и да си ги запазим на един стак или на една опашка. Кое ще е по-удачно? Принципно мога да ги принтираме директно, нали? Тук просто за
упражнението? Коя структура би била по-удачна? Стака или опашката? Така, ако ги напиша на стак, нали, първата двойка, която срещаме е 0-1. Втората е 1-1, третата е 1-2. Ако са на стак, ще ги напиша в обратен ред и ще гръмнат. Но ако са опашка, реално ще си дойдат правилно, както сме ги добавили. Добре? И какво реално трябва да направим? Трябва да минем през всеки един символ, ред по ред, двата for цикъла. Трябва да го сравним с тази двойка, която ни е дошла най-накрая в конкретния пример. И всеки път, когато я срещнем, примерно тази двойка срещаме, на кой ред сме? Нулев ред. На коя колона сме? Първа колона. Написваме 0-1. Дали ще го напишем директно на конзолата или ще го сложим в структура от данни, която е подходяща за целта. И двете решения работят. Добре, ми нека го направим, ама не на Arduino-то. Между другото на си, всичките задачи, които решаваме в момента с матрица, са абсолютно аналогични на всички C-like езици. Тоест, може да го напишем на C, на C++, на C-Sharp, на Java, на Python, даже ще още по-кратко предполагам. На JavaScript имаме ли многомерни масиви? Там някакво много сложно, там бяха едни мапове. Няма значение. Въпросът е, че тази концепция, която учим в момента, е напълно преусвоима във всяка една технология, която изберете да използвате за напред. Така че добре да я практикувате. Това го махам. И аз изтрих ли си преди малко? Мога ли се върна с нашият... Така, разбрахме, че тук имаме един... Какво имахме с Ctrl-Z? Стек или опашка? На Ctrl-Z, на undo копчето. Стек или опашка ги пази? Стек. Така ли? Да, стек. Защото всяка една промяна искаме да можем да махнем точно не, да се върнем едно състояние преди това. Ако беше опашка, ще да ни връща от празния документ на там. Нали? Не искаме да там. Ама като гледам, стека ни свърши. Няма повече Ctrl-Z, но сметка на това имаме една хитринка тук. Освен, че може да си копи-пейстнем от джуджа програмата, в IntelliJ има VCS отгоре от менюто, Local History, и мога някъде да си намеря нещо, което сме правили, в което имаш четенето на матрица, понеже не искам да го преписвам пак цялото от нулата. В колко часа го правихме? Сложна работа. Не го намеря бързо, ще отида до джуджа. Тук правихме Jagged Array. Колко не сме го правили това Jagged Array? Леле. Моля? Да, във функция го бяхме направили. Да, ама аз я изтрих. Аз всичко изтрих, за да пишеме. Защото, нали, пишеме в едно файлче. А между другото, препоръчвам да не го правите това като мене. Аз даже вкъщи, като решавам задачките, за да видя какви решения може да измислим, ги правя в отделни файлове, за да мога да си ги преизползвам, ако трябва да ги видя или, нали, да ги има. Но хубавото нещо е, че в джаджа ги има също, нали така? Идвам тук. Къде ми е кода? Ето ми е кода, да дадеш коментара, е дошъл. И имаме Read Matrix. Това нещо просто се появява и си седи, защото е полезно. И то е също, нали, видяхме го. Всъщност ние си говорихме, че може да покажем и друг начин, нали? Добре. Реално редовете няма как да не ги прочетем. Задължително трябва да прочетем броя на редовете, не можем без редовете. И броя на колоните, нали, този най-първият, което го парсваме. Какво може да направим? Можем да взимаме next int всеки път и да го добавяме, обаче трябва да имаме два for. Трябва да знаем на кой ред и на коя колона сме стигнали. Нали, за да може да добавим следващия integer там. Нека пробваме да го направим така. For row по-малко от rows, for call по-малко от calls. Вместо да викаме next line да сплитваме, може да кажем матрицата ни, row call, е scanner next int. Нали така? Май по-прилично стана. Само стана, тестваме дали работи. Нека го тестваме преди да направим другата програма за разнообразие. Scanner. Това ще видим дали не трябва.
ако има, обаче, интегър на следващия ред. Да, това е нещо, което миналата година, като правех за първи път курс такъв, много ни изяде време и беше, че ако четеш next int и стигна до, примерно, до тук на реда, ама после иска да четеш някакъв цял ред и кажеш next line, то ще вземе тук запетайката и новия ред два символа. И това ще е next line. Това като гледам как имате и вие сте се сблъскали с него в близкото минало. Но да, в текущия случай, като казвам винаги next int, като стигна от 31 и кажа next int, това, че тук има запетайка и нов ред, няма значение. То ще дойде и ще вземе следващото число, следващия integer. Та нека видим дали ще стане. Правим една матрица тук. Matrix е read matrix и подам скенера. И искате ли да си направим един метод print matrix, понеже явно и това ще го ползваме чатпад? Що не? Как да направим метода print matrix? Ето, винаги пиша първо какво искам и после го имплементирам. Имам print matrix, на който да, матрица. Май това е достатъчно. И явно го имам някъде другаде също. Искам да го направя на нов метод. Е така ще направя, за по-лесно. Create method print matrix. Той ще е void, той ще принтира директно и приема матрица от int-ове. Реално, даже може да се казва print int matrix. Като учим generics, имаме ли любов в advanced ли е generics или в OOP? Тука. Като учим generics, това са generic типове, ще се научим как можем да направим такъв метод, който да приема всякакви матрици. Да не е само за интове. Но в момента ще напишем метод, който работи само за int матрици. Ако искаме за чарове, ще трябва да напишем друг метод, който да приема чар матрици. Какво трябва да направим сега? Ето тук любимите ни цикли. Row, matrix, length. Това трябва да ви стане до болка познато. Call, matrix, length. Така ли беше? Опа, какво забрахме? Добре. Това нещо, бъдете готови, че ще го забравяте. Просто като нещо гръмне, погледнете там първо дали не сте объркали. Това наистина много често се забравя. Но така взимаме редовете, така взимаме колоните. Това е, запомнете го. В IntelliJ? Да, live template е в IntelliJ. Мога да си напишем целият метод в един live template, да. Може да го копипействаме, може да го направим да не е private, да е public, но това ще го учим, нали, как се преизползват код между класове, като учим малко повече за класовете. Та не искам просто да задълбаваме в това, има много варианти как да го преизползваме. И как я четем? Ми просто трябва да принтираме. Какво принтираме? Ми текущия символ. Print. Какъв формат си харесваме да принтираме? Matrix, row, call. Запетайки, празни места. По-празно място, може и просто. Айде така. И е тук по един нов ред, просто за да разделя редовете. Айде. Добре. И сега казвам, вземи една матрица от входа и я изпринтирай. Нека видим дали ще работи това сега. И взимаме една матрица, като тези в примерите на задачите. Аз даже един друг helper метод си бях направил вчера, понеже това да би трябва да проработи в лошите ситуации, където идват с празни редове. Понеже ако четем next line и копипейстнем като мене, тези празни редове трябва да си ги изтрием, за да може да обработим данните с next line. Но понеже взимаме next там символ, всичко е окей. Даже тук ще сложим един нов ред също, за да разграничим от предния. Не пак. Или това ще е визуално само за нас, ние да си я гледаме тази матрица. Тя не е за задачите. Но е удобно да си имаме такова методче на готово. Добре. Имаме си методче, четем матрица и както колегата попита, няма ли по-лесен начин, намерихме по-лесен начин. За добро или за лошо обаче, само за интеджери работи, като дадат характерите, сме обратно на проблемите, но там ще покажа по трети начин за парсване. Добре. Нека сега решаваме задача. Каква е задачата? Имаме тази матрица. След нея обаче имаме още едно число. То е 2 в случая на примера ни и трябва да обходим цялата матрица и да видим къде се съдържа 2. Не можем да го правим преди да сме записали данните, понеже не знаем какво е числото. Така че трябва да ги запишем както направихме преди малко и след това да ги обходим. И да напишем на нови редове с разстояние между тях ред колона. Ред колона. Така.
имаме тук helper методите. Прочели сме матрицата вече от входа. Сега, кое число търсим? Int number. Scanner, next int. Това търсим. Реално, в примерната ни задача, прочели сме матрицата, следващият integer е числото, което търсим. Това са ни входните данни. Стига да не ни лъже джаджа някъде. И какво казваме сега? Това, което до болка ще ви стане познато. Roll, по-малко от rolls. Какво е това? Нямаме rolls. Какво имаме вместо rolls? Имаме matrix length. For, call, по-малко от matrix. Това е вече не умръзна да го правим, но всеки път трябва да опишем. Length. И сега, ако числото е там, къде сме в момента. Матрицата, roll, call. Нали така? Обхождаме всяка една възможна позиция в цялата матрица и я сравняваме всяка една позиция с това число. Ако го намерим, трябва да запишем някъде реда и колоната. Или просто да го изпринтим, понеже май това не е дефиницията на задачата. Принтирай. Roll плюс разстояние плюс goal. Добре. Нека пробваме. Отново с примерните данни. Чупили се нещо. 0-1, 1-1, 1-2. И трябва да спрем да принтим матрицата, че иначе джаджа ще плаче. Това ли беше? 0-1, 1-1, 1-2. 0-1, 1-1, 1-2. Добре. Нека пробваме и следващия вариант обаче. Взимам следващия вариант. Пускам го. Какво стана сега обаче? Нищо не направихме. А трябва да напишем not found. Никъде не го пишем, но какво може да направим сега? Как проверяваме? Що болен? Преди малко научихме и даже колегата продължи една много хубава структура от данни. Може да си направим? А не може ли просто да направим една опашка, както предложихте преди малко? Вместо да принтим тук, да си кажем едно. Deck от integer. Това е опашка, така че пише Q. Или може answers просто. Даже няма да е от integer, ще от стрингове, ще ние записваме целият отговор, който искаме да направим. Иначе трябва да записваме двата integer по-отделно. New array deck. И сега всеки път, вместо да го принтирам това, като маркирам някакъв текст в IntelliJ, Ctrl-Alt-V изкарва променлива. В случай искам string, той ще бъде matching pair. Вместо да го принтираме, ще кажем в моята опашка от отговори, какво беше за Q-то? Offer. Offer matching pair. И сега накрая, какво мога да направя най-накрая на програмата? Ако опашката ми е празна, тогава директно напиши е това, not found. Нали така? Принтирай not found. Хайде. Вие сте свикнали да гледате работи. Добре, че помагайте, че аз не съм. Добре. И след това, ако не е празна обаче, в какъв ред трябваше да ги взимаме? While answers is empty, т.е. докато не е empty. Или упражняваме си за опашки сега, що не. Така се циклира най-лесно. Какво трябва да направим? Принтирай. Откъде взимаме? Оп. Не. Добре. Пол. Не, тук има още много. Мога да кажа, че се приличат на там. Пол, first, пол. Аз даже не знам, защо толкова объркано са го направили. Нас се интересуват най-простите методи. Ползваме структурата като най-проста опашка. И ни върши работа. Нека пробваме пак последния пример. Всъщност той първия вече може да се е сменил, но тук трябва да имаме not found. И на предния трябва да имаме същия резултат, като преди малко. Ако не сме счупили програмата. Същия резултат. Добре. И преди да поснем в джаджа, каква е сложността на нашата програма? Да, питай първо. Така, въпросът на колегата беше, двумерните масиви могат ли да се проверяват за някаква цифра конкретна с contains метод? Масивите нямат contains метод, листовете имат contains метод.
реално едномерен масив също не би имал. Ако направя, нали, int array и кажа на този едномерния на арея методите, имам clone и lent и нямам или някакви други там за мултитрейдинг свързани операции, но нямам никъде contents. Това е само в списъци. Та не може нито в двумерните не може. И нали алтернативното решение на тази задача, която предложиха няколко от вас, беше вместо да записваме в опашка, може да направим един boolean found not found. Ако е not found, да изписваме накрая not found и директно като ги намерим да кажем found равно на true и принтирай. Но мисля, че така е малко по-елегантно. Но пък взема малко повече място. Добре, и каква е сложността сега на нашия алгоритъм? Първо за времетраене. Входните ни данни реално какво представляват? Нека гледаме тук. Входните ни данни, първо имаме на един ред две числа, най-накрая имаме на един ред едно число. Те винаги са така. Нали, независимо колко голяма матрицата, винаги получаваме редове и колони и число, което търсим. Тоест константа 3. Три аргумента има там. Тоест не ни интересуват. Независимо колко голяма матрицата, тези аргументи са 3. След това обаче имаме колкото редове и колони пише, толкова елементи. Тоест редовете по колоните. Толкова сни елементите. Ако тук има 2 и 3, колко елемента имаме? Ето колко са елементите. 6. 2 по 3. Нали, това е. Редовете по колоните. Толкова елементи идват. Ако имахме 2 милиона по 3 милиона, много. Тоест, реално едно, но обаче те могат да са две различни числа, нали така? Не са задължително еднакви. Не ни е квадратна матрицата. В случая даже тук е 2 на 3. Правоъгълник. Е едно. Тоест, в такива случаи наричаме едното число n, другото m. И ние колко трябва да обходим реално матрицата? Редовете ни са n, колоните ни са m с едно. N по M. Тоест сложността на нашата програма е, че ние всеки път трябва да минем, независимо колко е колко са ходните данни, толкова пъти, колкото са редовете умножени по колоните. Тоест в най-лошия случай, който е всеки един случай, понеже тази програма не може да бъде изпълнена преди да минем през цялата матрица. Тоест и най-добрия, и най-лошия случай са еднакви и тяхната сложност е M по N. В зависимост от броя на входните данни. И реално, плюс там трите, които правим някакви работи с тях, ще наличетем ги, но те са константа, никога не се променят. Независимо дали имаме матрица 2 по 2 или 5 милиона по 5 милиона, винаги имаме нали, редове, колони и число, което търсим. Но сложността е m по n. И ако директно принтирахме, ние реално нищо не пазихме в паметта. Нали, пазим само матрицата, т.е. матрицата ни е пак m по n, толкова място отнема на... за символите, за да запазим всеки един символ. Тоест, ако имаме два реда на три реда, това бяха 6 символа, тоест аз в паметта си трябва да запиша 6 интеджера. Тоест, паметта ми също е M по N, цялата матрица. Записвам си в паметта, имам два реда по три колони, 6 толкова интеджера. Тоест, паметта ми е 6 пъти големината на интеджер за тази матрица. Но 6 е 2 по 3, тоест M по N. Това ми е сложността на алгоритъма. И на място, което отнема, и на скорост, която ще бъде изпълняван. Но най-доброто време също е M по N. Защо? Защото няма как да знам, докато не стигна до това последното най-дълго, най-вдясно число, дали то не е точно това, което търся. Затова трябва да мина през всички. Така, въпроси в слайдо няма. Така че, ние не го сложихме в джърч това, нали? Може да не работи. Кой знае. Добре, работи. Продължаваме на там. Intersection of two matrices. Тук имаме две матрици. Опа, четем. Що като маркирам се мърда нагоре, какво е това? Вау. Напишете програма, която чете две матрици от керактери A и B. Двумерни, които са еднакви, т.е. имат m по n редове и колони, отново m по n, но тук са ги написали обратно, аз казах n по m, няма значение. И принтираме трета матрица, която е пълна с техните засичащи се елементи. Какво значи засичащи се елементи?
Това значи елементи, които на една и съща позиция в двете матрици са еднакви. Тоест, ако на нулев ред нулева колона имам символът А и на нулев ред нулева колона на следващата... Това може да си го копирам някъде, за да спря да подскача. На нулев ред нулева колона е тази матрица тук. Имам А. Нулев ред нулева колона на следващата матрица. Това е много зумна. Добре, отиваш в IntelliJ. Там се зумва по-лесно. Имам К. Трябва да напишем, че не се засичат, не са еднакви. Това ни е условието на задачата. Или да напишем звездичка с едно на output, стандартния изход. Ако се засичат, т.е. ако имаме B на нулев ред първа колона и в двете матрици, тогава изписваме засичащия се елемент. Така, мислим с алгоритъм. Как трябва да го направим? Забравяме времено за четенето, прочели сме матрицата, имаме ги. Какво трябва да сравним, за да потърсим дали са еднакви елементите? Почваме да обхождаме първата матрица, ред по ред, колона по колона. С какво сравняваме всеки един елемент? С абсолютно същите на следващата матрица. Така, правилно, това е предложението. Най-вероятно ще работи. И ако са еднакви, някаква трета матрица записваме буквичката, която е била еднаква характера. Ако са различни, записваме някакъв дефолтен. Това ма е цялата задача. Мисля, че няма повече. И много важно условие обаче има, в което трябва да внимавате. В случаят знаем, че матриците са еднакви. Това не е дадено по условие. Но ако не беше дадено по условие, тогава можеше да имаме някакви хитринки. Примерно да проверим коя е по-малката или да започнем да проверяваме. Трябваше да внимаваме, да не вземем, да се опитаме да достъпим индекс, който не съществува. Ако обхождаме, например, по-голямата, да не се опитаме да обходим нещо, което не съществува по-малката. Но понеже по дефиниция са еднакви като размер, тогава просто сравняваме едно към едно. Добре. Почваме да пишем програмката. Сега методчетата ще си му стана тук отдолу. Другите работи може да си ходят. Само, че този път матрицата не е от интеджери, а е от характери. Тоест, Shift F6 е рефакториране. Ще си променя този метод да се казва на readIntMatrix. И това беше стария. Сега ще направим нов за чарове. И всъщност сега искам char matrix, който ще бъде read char matrix. И такъв метод няма, така ще трябва да го създадем. Казах, че ще покажа още един метод за четене. Така че, понеже самата имплементация е тривиална, ще покажем директно методът за четене. Но все пак, нека си напишем алгоритъмът, както би трябвало да стане, напълно на high level. Какво трябва да направим? Циклираме матрицата, т.е. for each element in matrix, спрямо какво обаче? Трябва да прочетем две матрици. Така че вече се сещаме, че имаме first и second. In matrix 1 или in first. Compare same positions in second. И тук сега беше on match save element in answer, примерно. Third. Най-ма някакво друго име. On mismatch, save дефолтния символ in answer. Нали така? Това не е алгоритъма реално. Описвам просто алгоритъма, който ще пишем. И накрая трябва да принтираме третата. Print answer. Това обаче май го имаме вече написано, обаче пак приема int, така че трябва да направим зачарове. Нищо си, правим си колекция сега от методи, които ползваме на готово. Супер. Това ни е алгоритъма, почваме да имплементираме. Какво искаме да връща тук read matrix? Видяхме, че входните ни данни този път са два интеджера, след което имаме колкото броя на редовете, два пъти по толкова редове. Нали, първия път са ни редовете на първата матрица, втория път ще са редовете на втората матрица. Тоест в моя метод, за да прочета една от матриците, какво трябва да получа? Трябва да получа скенера, ама колко да чета от този скенер? Колко трябва да прочета от този скенер, за да прочета една цяла матрица? Е, това са ми входните данни. Два реда? Да. Те двата реда обаче са за редовете и колоните. Нали така? Аз искам директно матрицата. Това май не мога да направя. Значи трябва нещо допълнително да направим. Това е то. Еми, тук сега ще направим
int rows е integer parse int scanner next line. Може да кажем и, next, и просто за числото, да вземем директно next integer, както преди малко. Но тогава ще се набием на същия проблем, с това, че като стигнем тук, трябва да дадем един празен next line, за да не се прецакаме. Добре, имаме редове и колони. И сега казвам, прочети ми една матрица, колко трябва да ми четеш, ми най-вероятно трябва да получа редовете и колоните, за да знам колко да чета. Или поне редовете. Ще ви покажа само с редовете, пример. Int rows. Така, ето тук ще го подам броя на редовете, който вече съм прочел на метода ми. Защо го подавам? Ми защото трябва да знам колко пъти, колко реда от скенера да прочета. Тоест, сега ще кажа. За всеки ред, row in rows, понеже по дефиниция имам матрица от характери. Нещо, което мога да направя е, прочитам реда, string line е scanner, next line, и този ред сега мога да направя, ползвали сте replace или replace all. Това реално, ако не се сещате, предполагам, че сте го ползвали, но сменя по даден regex всички мачове, т.е. всички места, на които намери празно място, с, в моят случай, с нищо. Защо искам да направя така? Ми, като дойде този ред, искам все едно тези спейсове да изчезнат. Всичките спейсове да изчезнат, или табо, или каквото има. И като изчезнат, остават просто 4 символа, остават ми характерите, които ме интересуват. И какво мога да кажа? Като replace all, мога да кажа, понеже това връща string. Нали? String, stripped string. Мога да кажа strip string.toCharArray. Реално, стринговете, те вътрешно са просто един масив от характери. Нали? За нас хората е много по-лесно да ползваме стрингове, но както ви казах, ако ползвате, да кажем, Java 1.2, която рънва на кредитната, на, дори на кредитната ви карта може да рънва, но на SIM-картата ви със сигурност рънва, Java 1.2, там няма стрингове, понеже няма място за стрингове и всичко си го пишеш ръчно, символче по символче. На време с тези, ако си спомняте телефони, предполагам сте имали преди смартфоните някой от вас, нали? Повечето от вас. Добре, имали сте такива телефони? Там имаше едни много готини менюта, които въобще не бяха готини, но имаха буквички, нали? Там можеш да ходиш нагоре-надолу, имаше разна информация от оператора. Това, тази логика, тя рънва на SIM-картата и се кодва на SIM-картата. SIM-картата всъщност е мини-компютърче. Много слабо мини-компютърче. И нещо, което е супер интересно е, че тогава операторите са си мислили, че това е така работи света. Нали? Дават ти SIM-карта, SIM-картата е мозъка на телефона, а пък телефона е глупавото устройство. И така те контролират всичко, те контролират какви апликейшни едва ли не можеш да дърпаш, на които да си понят тази SIM-карта. На плана им не е проработил много добре, понеже SIM-картите са адски слаби устройства и с появяването на въобще на смартфоните тази цялата концепция изчезва. И в днешно време, ако се разровите в смартфона си, може пак да намерите това меню. Някъде го има като приложение сигурно това меню. Но реално тази SIM-карта единственото нещо, което прави е, че удостоверява, че вие сте този човек. Същото нещо работи с кредитната карта. Тя, когато добавиш някакво устройство, получава си тока от устройството, по супер шантов начин работят wireless картите. Ще пак трябва да пуснат това чипче, на което рънва Java 1.2 да работи, и те по много странен начин с индукция си получават ток. Wireless ли точно колкото им трябва, защото не им трябва много ток. Но да, стига толкова отклонение. Java 1.2, Java е навсякъде. Наистина е навсякъде. Що е се избрали Java? Не знам. Мисля, надали бо най-удобния език, ама така се решили. Java Card се казва. Може да го намерите в Wikipedia. Java Card. Тя е специална версия на Java, даже си има специална има си специална среда за разработка, понеже много трудно се разработва на нея. Те има специални библиотеки, ти нямаш достъп дори до Java. Това, което ние ползваме, до повечето неща нямаш достъп в тази Java. Мисля, нямаш стрингове, нямаш методите от колекциите на Java, нямаш почти нищо нямаш, но пишеш Java. И нямаш garbage collector. Когато напишеш, остава, като спре тока, всичко изчезва. Да, така. Има си някакво много малко място, което се стоят перманентните, нали, записани места, неща. И Java е навсякъде. Но откъде тръгнахме, че стринговете всъщност са character array. И на един стринг може да му кажем character array. И това ще ни върне един масив с
Керактери. Къде можем да сложим този масив с керактери? Може да направим една матрица. Char matrix е new char. Каква матрица ще направим? С колкото редове сме получили, затова трябваше да си подадем броя на редовете, освен че искаме да циклираме с толкова редове. И с колко колони? Колкото дадат. Колкото джаджа даде, молим се, че са му верни данните, защото иначе става джагед аре и сме счупани. Добре. И така, това ми е char. Пиша го ред по ред. Някои от тези редове може да ги пишете на един път. Matrix row. Но доста по-лесно е да пишем всеки един statement на отделен ред, понеже ако гръмне програмата, ще ни каже точно къде е гръмнала. Е това цялото нещо мога да го напиша на един ред, но тогава ако сбъркам нещо, ще ми каже на този ред е гръмнало, оправи се. Така че добра практика е да пишем на един ред по един statement, въпреки че може да изглежда малко по-дълго. Но поне докато си тестваме кода, че дори не само, аз на работния си ден много често работя по този начин също. Какво направихме? Прочетохме един ред, махнахме спейсовете и целият този ред, както сме го взели целият ред, го записахме в матрицата. Забелязвате ли, че не сме казали на коя колона? Защото ние казваме само на този ред, служи целият арей. Целият арей е... Де не е арея? Целият арей е ето това. Това character, това character, това character, това character. Добре? Това ни е read char matrix. Само трябва да го върнем. Return matrix. Къде го връщаме? Ми където извикам метода. Control клик на метода ме връща. На две места сме го извикали. Прочти една матрица, прочти втората. Преизползваме го. Супер удобно. И сега продължаваме с алгоритъма. Ние си го написахме. За всеки елемент в първата матрица. Row, rows. Ако този път няма да пишем... Това път няма да пишем на тълкащия ред, защото вярваме, че са ни дошли правилни данни. Ако не са, ще кръмнем в джаджа. И му казвам сега. First, ако first roll call е равно, същия character е същия, на second roll call. Какво правим? Ето него алгоритъма. Записваме символът в answer. Къде е answer? Нямаме. Ще си направим още една character матрица. Answer е нова матрица с същия брой редове и колони. И тогава казваме answer row call е... Има ли значение кое? Няма, защото те са равни. Знаем, че са равни. Else answer row call е една звездичка. И накрая трябва да принтираме answer. Моля да кажа просто не мога, защото имаме print за int матрица. Какво правим сега? Ми, може да си дублирам този метод draw d и да го направим за character матрица. Най-вероятно judge няма да иска този ред в началото, ако има значение или може би ги стрипва. Ай, ще тестваме. Дали ги стрипва, че за нас е по-красиво да има един празен ред в началото. Ще получаваме char матрица. И какво трябва да направим с char матрицата? Абсолютно същото, което правихме с int матрицата. Добре. Тоест, просто копирах метода, който писахме за int преди малко. И print, що се казва, еднакво. Знаете ли защо тези два метода могат да съществуват така? Over какво? Не overflow. Over нещо, ама не е flow. Overload. Override ще учим по-натам в ООП. И не знам защо, ама много обичат да питат на интервюта за джуниори. Ам какво е override, какво е overflow, какво е overload. Това е overload. Имам един метод, който прави две неща. Как избира какво направи, зависимост какво му подадем. Значи може сигурен не, нека се казва print matrix просто отново. Няма значение, написах голямо А. И кажем print matrix, вече излиза, че го има два пъти и работи с char array. Понеже аз му дам character array, мога просто да му кажа ети answer, answer character array ще извика правилния метод. И да тестваме. Е, това цялото.
Само, че този път пак ще ни гърми. Къде е това? Пак ще ни гърми заради празните редове, трябва да махнем празните редове. Тези спейсове, да се надяваме, че няма да ни пречат. Накрая. Ако ми скипне още един път. Така. Добре. Нека пробваме да оправим входните данни. Звучи логично. Ще мисля, че написахме правилно. Този път не ви изпитвам. Ма кой знае. Може съм объркал нещо. Знаете ли какво? Мисля, че е крайно време да се напишем един метод, за да спрем да се занимаваме с тези глупости, който да седи да ни помага пак. Такъв ще е той. Искам да чета стрингове, директно да ми ги тримва, да идват, да няма празни редове, просто да работи. Ще направим един метод, вместо да ползваме скенер NextLine, се казва private string, какво искам да прави? Trimmed line skipping blank lines. Ясно ли какво искам да направя? Трябва да е ясно. Това е идеята на имената. Получава скенер. Мръзна ми да се занимавам вече тук с копипействане. Нека си решим проблема като програмисти все пак. Няма само да седим в текстовия едитор и да триеме редове. Каква ми е целта сега? Ето, мини програма. Идва ми е така стринга. Така. Искам това да ми е валиден инпут. Какво трябва да направим? Първо, имам скенер. Ще кажа, един string line е скенер next line. Сега, този ред, ако този ред, даже ще го тримнем, за да няма leading и trailing space. После ще кажем, ако този ред, размера му е 0, тогава line е скенер next line. Но това е само за един ред работи. Може да го направим за много празни редове пак да работи. Реално, ако ми дадете така данните пак. For? Колко for? While. Може би while е по-лесно. Защото с for не знаем колко искаме. Макар, че нали има, може и for true. Знаете ли го това for? Ето е. Добре. Искаме обаче да е while line.length е 0. Тоест празните редове. Тогава сменим и реда с следващия ред. Точка trim. И ако не е 0, ние няма да влезем тук изобщо, така ще сме ОК. Okay. И return line. Line. Добре. Сега, където ползваме скенер NextLine, само обобщавам какво направихме. Четем един ред от скенера, показвам тук. Четем един ред, има нещо, окей, връщам го. Четем следващия ред. Няма нищо, продължавам. Връщам ти, чак първи, в който има нещо. Четем следващия ред, няма нищо, продължавам. Първи, в който има нещо. Четем следващия два, няма нищо, връщам този, който има нещо. По този начин мога да използвам счупени данни от копипейст, без да трябва да се притеснявам за тях. И къде ще го ползвам? И насякъде, където казвам scanner nextline, трябва да казвам trimmed lines skipping blank lines. И отдам скенера. И това стои червеничко сега. Защото методът ни не е статичен. Какво значи статичен метод? Ще учим като започнем да се занимаваме с обекти. За момента всички методи в класа, който пишем, трябва да бъдат статични, за да може да ги викате. Това просто използвайте. Така. Другаде, е тук някъде имахме scanner nextline. Не, това не е правилното метод, че тук има scanner nextline. Много удобна команда на IntelliJ, outj. С outj селектира следващия път това, което си маркирал. Ползвам го постоянно, всеки ден. На случай ми маркира редове, които не искам горе на методчето, което сме написали, така че е, тук ще го направим само. На readInt matrix и на readChar matrix. Тези два метода сменям readLine с trimmedLine skipping blanks, бла-бла. И сега, ако отидем и всичко е като хората, и копираме един ред от тук, от документа, теоретично,
би трябвало да ни тръгне програмата. Директно. Тръгна. Сега, ако и джиджа вземе, че приеме този метод, за да не трябва да го пишем два пъти, ще е перфектно. Така, правилно ли обаче? Нека ви сравним аутпутите. Ето ни го решението. Звезда, B, C, звезда. Изглежда вярно. Добре. Взимаме нашата програма. Малко вече имаме много методи, ама то джаджа не се оплаква, като има методи, които не сме ползвали. Така че временно си ги оставям. И пробваме. Така. 8:47. Мисля, че е добър момент да направим една почивка. Само да видя дали има някакви въпроси. И всъщност вие може да кажете дали имате въпроси, след което ще решим някои от по-сложните задачи. Примерно тази с дамите. Ще ви покажа след малко. Няма въпроси от вас? Някакви въпроси? Добре. Без 13, така ще пусна една 13 минутна почивка. Ако нямате нищо против, би трябвало да може да пушите по една цигара. Google таймер 13 мин. И ще спра рекординга. И да видим слайдо. Няма слайдо. Добре. Здравейте обратно, хора, които ни гледат онлайн или на запис. И всъщност това няма нужда да оказвам, нали? Те хората на записа веднага го виждат, то прескача. Свикнал съм да не е така. Добре. Нищо, те са. Окей. Свърши ни последната почивка и следващият половин час ще дорешаваме още задачи, като искам да направим реално тази, която се води най-сложната. Що е най-сложна? Колегите, сложи една звездичка на нея. Винаги като има звездичка на някаква задача, нещо е случило да има звездичка. Даже две звездички. Задачата се казва Find the Real Queen. Това е условието, не го прочетем. Пишем програма, която чете 8x8 матрица от керактери от конзолата. Матрицата представлява шахматно поле с фигурки на него. Фигурките могат да бъдат дами, обозначени с малко Q, или какъвто и да е друг ASCII символ, т.е. пак четем керактери. Това е до тук какво получим в есенцията и Q-то е дама. Ще има повече от една дами, но само една от тези дами ще бъде на валидна позиция. Какво значи валидна позиция? Валидна позиция по дефиницията на това условие е такава, в която тази дама не атакува, не е атакувана от нито една друга дама и не е атакувана нито една друга дама. Това е осложнено. Тя ако не атакува, значи не е атакувана. Те са с еднакъв обсек дамите на шах. С други думи, това е стопочен скрол обаче. С други думи, трябва да намерим коя е валидната дама. Задачата е да прочетем чесборда, да намерим валидната дама и според правилата на шаха, ако случайно не сте играли шах, дамата може да атакува в всяка една посока, което представлява хоризонтално, нагоре, надолу, наляво, надясно и по еквивалентните диагонали. Нагоре, наляво, нагоре, надясно, надолу, наляво, надолу, надясно. И в пример, който са ни дали, тук трябва да седна, пример, който са ни дали, имаме някакъв масив с много различни фигурки, но кюста са, дамите са оцветени. Тази дама е невалидна, що е невалидна, защото право надясно има друга. Тази е невалидна поради същата причина. Тези долу двете, нали, първата атакува тази долу, втората атакува на тези двете. И имаме само една валидна дама. Защо е тя валидна? Защото виждаме тук в оранжево какъв е нейния обсек. Наляво няма нищо, надясно, нагоре, надолу и по диагоналите няма. Тоест това е валидната. Задачата е доста улеснен вариант. Оригинално, аз споменах преди малко и в междучасието, за все пак записът. Има една задача, която се казва The 8 Queens Problem или N Queens Problem, зависимо с кой вариант изберете, която е значително по-сложна и не сме учили достатъчно материал, за да я покрием. Поне по адекватен начин. Но тази текущата задача, която имаме, ще можем да я решим сравнително лесно. Как ще я решим? Трия си тук всичко. Оставям си всичките помощни методи. Миналия път ме питахте какво ползвам, защо равнотата стават големи равни. Това става на стрелкичка и така нататък. Това се нарича font ligature. И аз го ползвам просто защото така ми избожда очите и не се бъркам в символите. Иначе няма разлика. И между другото ползвам нов фонт от преди два дена. IntelliJ, т.е. JetBrains пуснаха нов фонт, който се казва IntelliJ.
И той също е такъв monospaced font. Monospaced означава, че разстоянието на всяка една буква, която заема на широчина, е равно. И това... Аз винаги съм ползвал monospaced фонтове и мисля, че им помага по-лесно да чета буквите. Може да пробвате дали за вас така. Не е нещо важно. Нека се фокусираме на задачата обаче и да решим. Първо, говорихме си от миналия път, но като решаваме задача, започваме, поне аз винаги, с лист, хартия и мисля как трябва да реша. Ако директно скочите на код, голям шанс да се оплетете. Така че нека първо да измислим решението, логически, и после да го направим на код. Какво трябва да направим, за да решим? Нали? Първо трябва да прочетем всички символи, това е ясно. Имаме 8 по 8, знаем, че имаме квадратна матрица 8 по 8. Няма да се чудим за размерите. После имаме Q, което е важен символ, и всичко останало въобще не интересува какво е. Другите неща може да ги запишем както са, но само Q-то е важно, че е дама. После, какво трябва да направим, за да видим дали една дама е истинската дама, валидната дама. Валидната, защо казвам дама? Ще Q и аз играя покер. Това е царица, това не е дама. Съжалявам, че тук казвам дама от 5 минути. В покера Q-то е дама и... Да, добре, Q-то е царица. На български си е царица. Имаме си царица. Стигаме до царицата. Как стигаме? Почваме да обхождаме нашата двоизмерна матрица. Първи ред, втори ред, няма кюта. Трети ред, стигаме тук и на индекс 2, 0, 1, 2, 2, 2, намираме първата царица. Тази царица, как трябва да разберем дали е валидна или не? Предложение? Хоризонтала, наляво надясно и двете, вертикала, нагоре надолу и двете, диагоналите, четирите. Добре, това е добро предложение. Обаче все пак ще трябва да минем после по диагонала. Няма да е достатъчен ред. Добре. Добре, трябва да минем през всичките посоки. Те са 8 сумарно. По един или друг начин, като можем да спестим теоретично хоризонтала и вертикала по някакъв начин, зависи как го четем. Може би само хоризонтала евентуално. Ако срещнем друга царица, директно пишем невалидна и продължаваме натам. Теоретично бихме могли, ако срещнем друга царица, да маркираме и нея като невалидна някакси, но това доста ще осложни програмата, така че на първото ни наивно решение, нека просто го направим да работи. Нека просто минем през всяка една царица и я проверим. Тоест, как би го написал като high-level код. Тук даже този скинер не ми трябва времено. Първо имам една матрица, тя е от характери, нали така. Това ми е board, който е... Реално ще бъде... След малко ще си го напишем как ще бъде точно, но ще бъде матрица от характери, еха, какво направи. Която ще бъде 8 на 8. Защото знаем, че това е размера на шахматната дъска. С този борд какво трябваше да направим? Трябва да му обходим редовете. Този път нямаме рос. Борд, лент и колоните. Тук реално може да напишем пак 8, но пишете го така за всеки случай. Моля? Точно така. Борд, точка, лент. Така? Сега, така започваме да обхождаме. Като обхождаме, какво ни интересуваше, ако знакът на символът, на който сме в момента, кой е символът на борда, ръда и колоната, нали така? Това го правим цял ден днеска, цяла вечер. Това ще се така на колс. Една колонка искам, не всичките. Ако това е Q, царица. Добре. Мога ли да направя така? И is valid queen. Какво трябва да напишем? Принтирай реда, разстояние, колоната. Готово, решихме задачата. Реално това не е хай-лево решението. Сега започваме, нали? Като знаем алгоритъм. Реално това не е алгоритъм, така обхождаме всичко. Започваме да имплементираме лека по лека навътре. Нали, това ако се случи, нали, мислим само логически в момента, без да сме имплементирали. Ако текущият символ е дама и тази конкретна дама, т.е. по някакъв начин трябва да дам, нали, на метода къде сме в момента, но
ако тази конкретна дама е валидна, направили сме всички проверки, които ни интересуват, т.е. стигнали сме до ето тази дама, тогава искам да напиша координатите. Кои са координатите? Текущия ред и текущата колона. Това е валидната дама. Всички останали ситуации просто продължавам натам. Добре. А за да разбера дали е валидна, какво ни интересува? Първо ни интересува откъде сме започнали. Знаем, трябва да знаем къде сме и ни трябва полето. Нали, трябва да го вземем това поле. Тоест, тези три аргумента ще ни трябват по някакъв начин. Защото иначе няма как да обхождаме наляво надясно, ако не знаем откъде да започнем. Тоест, на този метод ще трябва да му дам реда, на който сме, колоната, на която сме и даже цялата целия борт. Всичко трябва да му дам. Но щом трябва, ще му го дам. И написвайки ги така, Alt Enter, Create Method, ще ми създаде методът, в който ще бъдат автоматично подадени. Добре. Тя другите методи не ни интересуват сега. Сега, как започваме да проверяваме? Има най-простият начин би бил. Трябва да обходим всички посоки. Да кажем наляво, left, right, up, down и другите диагонали, така нататък. Няма да ги пише всичките. Нека само за теста напишем как бихме обходили наляво. Какво трябва да обходим? Ми left ще бъде, ако съм тук, ето тези трите трябва да обходя някакси. По колоните, така, кажи, от позицията на Q, от 4-3 в момента, да, с минус по до нулевия. Включително или не? Включително. Добре, правилно. Така че, започваме. Само, че трябва да кръстим пълно current row. Ще си имаме вече на кой ред сме започнали. Започваме от кой ред? Ми от реда, на който сме в момента. Няма да е от 0, ще е от row. И всъщност реда ще се сменя ли? Ние тук винаги сме на четвърти ред. Тоест нас не ни интересува реда. Нали така? Интересува ни само колоната. Значи няма да е current row, ще имаме current колона. И няма да е равна на реда, а ще е равна на колоната. Защо? Защото ние като сме на този ред, ние ходейки наляво, винаги сме на четвърти ред. Не се променя. Докато колоната трябва да намаля. Тоест, започвам от колоната, на която съм в момента, докато current ли написах? Current call е по-голяма или равна на 0 и current call обаче намаля, ме казахте, нали така? И тогава проверявам. Ако на полето, на реда, който става винаги един и същи, и текущата колона обаче, трябва да сменяме, е дама, тогава return false. Някакъв проблем обаче мен ми се струва, че има, като го прочета това. Предложение. Какво може да се обърка? Current call. Къде? Call минус current call. Започваме от call. Нека гледаме пак борда. Да. Нека обясня само какъв е проблема. Това е правилно, ако колегата каза. Current call да е call минус 1. Ако имаме следното поле, ще напиша някаква малка част от полето. И започна с дамата ето тук. Дамата. Царицата. Така, тук сме 0, 1, 2... 0, 1, 2. Като започна от текущата колона е равна на колоната. Аз съм дошъл с 1, 1. Нали, тук е дамата, с която започвам да проверя царицата, която проверявам дали е валидна. Като закажа, започни от текущата колона, аз ще започна от нея. Същия ред, пак е нея. Тоест, абсолютно винаги аз ще оцелвам същата царица и ще казвам не е валидна, защото сам се удря себе си. Нали, това не е валидно. Ние искаме да гледаме само наляво, т.е. трябва да започнем от едно по-малко. За целта, както колегите казах, трябва да започнем от колоната минус 1. И това може да излезе out of bound. Ако е на 0, може да излезе. Реално това ще стане минус 1. Няма да е валидна проверката, точно така. Тоест, този for цикъл е напълно безопасен, понеже ако случайно започнем от нулевата колона и кажем започни от минус 1, минус 1 не е по-голямо или равно на 0 и въобще няма да влезем в for цикъла.
Тоест, ако царицата ни беше ето тук, наляво никой няма да атакува, т.е. няма да върнем фолс, т.е. ще продължим надолу с логиката ни. Това е окей. Okay. Това не е целта. Добре. Сега, теоретично, можем да напишем всичко останало. Може да направим така много пъти и да стига да не объркаме индексите, да напишем 8 такива проверки и да стане. Реално ще стане. Може обаче да направим и нещо по-хитро. Какво по-хитро нещо може да измислим? Реално ние искаме да обходим всички посоки. Нали така? Всички посоки винаги са на едно разстояние от това, на което сме в момента. Тоест, като ходим наляво, винаги редът остава един и същи, колоната намаля с едно. Като ходим надясно, редът остава един и същи, колоната се увеличава с едно. Като ходим нагоре, нека ги напишем тези неща даже. So, наляво, колоната се намаля. Нали така? Само така ще го пиша. Надясно, се увеличава. Нагоре, row намаля, надолу, row плюс плюс, добре, up left, диагонала, нагоре и наляво, така, реда намаля и колоната намаля, точно така, up right, реда намаля, колоната се увеличава, добре, down left, редът се да увеличава, колоната намаля и последно, приключихме. Down, right. Всичко се увеличава, нали, надолу и надясно. Тук сме, ако сме на 3-4, след това ще бъде на 4-3, става 5-4, после става 6-5, после става 7-6. Нали така? Go, plus, plus. Добре. Забелязвате ли някаква последователност? През две, в какъв смисъл? Така, добре. Добре. Колегата каза, че в един случай up left са 2 минуса, после накрая са 2 плюса, т.е. противоположното. Въпросът е, че ние винаги местим, както видяхте, написах минус, минус и плюс, плюс. Местим в рамките на едно поле. Т.е. не прескачаме никога. Дали не можем да направим нещо като посока, по която се движим в момента? Искам да взема всички посоки. Кои всички посоки? Ми, първата, тук, нали, row same. Тук също е. Row same. Дали не мога да кажа нещо типа на за row direction е от минус 1 до row direction по-малко или равно на 1. Тоест, редът ми, когато искам да се променя с минус 1, примерно като тези случаи, тук, тогава искам да кажа, сменя реда ми с минус 1 и колоната ми с 0. Когато реда ми е 0, това е ситуацията, където редът ми е същият. Тоест, ако кажа row direction е минус 1, по-малко или равно на 1, нека го напиша само row direction плюс плюс и call direction е минус 1, call direction по-малко или равно на 1, call direction плюс плюс. Реално, този for цикъл, колко пъти ще се циклира? Колко пъти ще мина през него? 2 по 2, 4. Не е ли малко повече? От минус 1, 0 и 1. 3? Да, 3 по 3, 9. Аз колко трябва да обходя? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А реално аз ще получа. В първата итерация имам намаля ми редовете и колоните с по минус 1. Тоест първата итерация ще направя с това. Ще намаля ми двете. Защото позицията ми е минус 1 и на двете. Втората ми итерация ще бъде колоната ми 0. Тоест къде ми е колоната 0, където редът се намаля, колоната остава същата. Това ще ми е втората итерация. Третата ми итерация хваща е
Колоната ми ще е едно, т.е. колоната се увеличава, реда се намалява. Къде е това? Е, това ще ми е трета итерация. Нали? Мен не ме интересува в какъв ред ги правя, понеже аз трябва да ги покрия всичките така или иначе. Добре. Реално така ще покрия всички ситуации, даже имам една бонус. Бонус ситуацията ми обаче, като са нулички и двете, какво става? Няма да ходим на никъде. Но ако е нула, ще бъде нашата царица, както каза колегата. Точно така. Тоест трябва да внимаваме с тази ситуация, да не гръмне. Та, ясно ли е горе-долу какво искам да направя? Ако го нарисувам, понеже май не е много ясно. Имам един цикъл, който ми дава каква посока се движа в момента. Да кажем, че ето ще направим една пак миниатюрна поленце и започваме с царицата. Ето тук. Първата итерация на този for цикъл, който точно 9 пъти ще бъде циклиран, имам посока за редове и посока за колони минус, т.е. rows минус 1 и call минус 1. Това ми е посоката. Тази посока се движа. Т.е. какво ще направя? Искам да отида насам и като изляза вече да приключа. Това ми е първата проверка. Втората итерация, колоните ще станат 0. Т.е. за втората итерация ще имам пак редовете минус 1, колоните 0. Какво ще стане тогава, ако се движа с такова разстояние? Ако редовете намалят, а колоните не намалят? Ще ходя по вертикала. Следващата ми итерация ще стане... Редовете все още са минус 1, колоните са 1. На къде ще ходя в тази итерация? Ще ходя насам. Единственото нещо, което трябва да внимавам, е да не изляза от полетата. Т.е. когато приключа с матрица, когато изляза навънка, трябва да спра да проверявам, понеже не искам да удрям невалидни елементи. Ето тук някъде, където съм извън матрицата ми, трябва да имам проверка, че приключвам и продължавам следващата итерация. И по този начин, минавайки през всички тези 9 посоки, аз ще мина просто по всички диагонали и след това по всички редове. За една конкретна царица. Добре. Може да решите задачата, това... Тук ни е решението реално горе. Това ни е решението. Но имплементацията може да направите 8-те for цикъла. 8-те for цикъла ще работят. Стига да внимавате с проверките. Сегашната имплементация нека довършим. Идеята поне ясна ли е горе-долу за посоката? Или искам да се движим с посока от минус 1, 0 или 1. Ако е минус 1, значи намаляме редовете. Ако е плюс 1, ги увеличаваме. А като е 0, тогава само с колоните играем. Тоест тогава сме наляво-надясно, когато не сменяме редовете. Това е реално логиката. И какво трябва да направим сега с тази информация? Започваме от... текущия ред. Нали, царицата, която имаме в момента е на row и call, на тези променливи. Оттам започваме и искаме да минем през всички итерации. Ще ни трябва къде се намираме в момента, т.е. current row. Започваме от реда плюс посоката, към която трябва да се движим. Т.е. ако посоката е минус 1, реда е 5, 5 плюс минус 1, какво ще стане? 4. Реално така ще се движим назад, т.е. нагоре по редовете. И същото нещо с колоните. Current call е колоната плюс посоката на колоните. Отново, ако колоната ми е 0, ще стане минус 1. Колоната ми е 5, ще стане 4. Т.е. значи ще се движим по колоните. Колко пъти трябва да го правим това? Някакъв цикъл най-вероятно ще ни трябва. Докато или не ударим друга дама. Ако излезем от границата или ударим дама, нещо трябва да стане. Ако ударим друга царица, не дама, ако ударим царица, директно връщаме фолс. Това ни е булевата логика. Ако излезем, продължаваме с следващата итерация. Добре. Тоест, как може да проверим дали е валидно? Boolean valid. Valid какво? Valid position. Position е какво трябва да стане сега. Текущия ред да е по-голям или равен на 0. И текущия ред, така е ред, не колона. Те е редъж ни трябва, иконата. И текущия ред трябва да е по-малък от board.length. Нали така? И какво трябва да стане друго? Текущия колона, по-голяма равна на 0.
и текущата колона по-малка равна на board. Какво правихме сега? Current row. Row. Точка. Length. Така. Това ни е дали е валидна позицията. Добре. И докато е валидна позицията, трябва да ходим по тази позиция. Да продължаваме натам. Как ще ходим по тази позиция? Ми, реално е това нещо. Пак трябва да направим все едно. Без да ги декорираме. Така е. Докато, ако е валидна позицията, първо трябва да проверим дали има там царица. Т.е. дали там е царицата. Q е на борда, current row и current call. Тогава връщаме false. Що връщаме false? Понеже сме оцелили друга царица. Показвам пак рисунката. Започваме от тук и показваме първата итерация. Ето, да кажем, че тук ще има една царица. Първата итерация, посоката ни е минус 1 на редовете и на колоните. Започваме от тази позиция и се преместваме една позиция. Редовете плюс минус 1 нагоре и колоните с минус 1 наляво. Тоест преместваме след тук. Тук виждаме, че има царица и връщаме директно false, понеже тази царица явно е атакувана. Това е логиката. Така прави ли смисъл на картинката? Нагоре наляво, понеже имаме 2 минуса. Добре, ако няма обаче 2 минуса, т.е. ако няма там дама, царица, няма спа да ги бъркам явно, така че свиквайте с дамата, тогава трябва да продължим. Какво трябва да продължим? Ми трябва още един път да се преместим по същите координати и освен това трябва да апдейтнем дали позицията е валидна. Не ми харесва така, че много копирахме код. Какво може да направим, като имаме два пъти едно и също парче код? Метод, точно така. Мога да взема, да маркирам този код, да кажа invalid position, звучи напълно разумно. Подадем един Enter и IntelliJ е суперумен и ми направи, просто премести това също нещо. Даже не е суперумен, понеже можеш да каже return, така да реакна. Нали така? Понеже е само една промена, директно връщам това цялото нещо. И като ползвам дали е валидно, сега е тук мога по същия начин да си кажа методът valid, invalid position. И иска полето, текущия ред, текущата колона. Така. Добре. И какво стана? Това е задачата. Трябваше да напишем нещо. Нали, изглежда супер сложно, понеже това не е цялото решение. Това е начинът, по който ние свихме 8-те for цикъла в логика тук и най-вероятно нещо сме объркали. Но най-лесен начин да разберем, понеже направих едното нещо, което ви съветвах да не правим, е, че не си рънах програмата. Искаме да рънаме програмата. Обаче не сме си прочели матрицата. Как може да прочетем матрицата? Имаме си метод, че някъде надолу read-char matrix, което написахме по-рано днес. Дали ще свърши работа според вас за тази задача? Аз не знам между другото, защото не съм го ползвал, очевидно сега го написахме. Но то чете брой редове, ние знаем, че те са 8, защото това е една шахматна дъска. Така че можем да извикаме този метод и да подадем 8, просто и ще получим нашата матрица. Тоест read char matrix. Един скенер. Скенер. Е, това е live template. Мръза ми да пиша скенер и се напрех с къна. Ама прави някакъв ред, който не ми трябва. И 8. Нали? Това е. Нека видим какво ще стане. Нещо ще гръмне, нещо трябва да гръмне, така че да го оправим. Много хубаво. Гръмна още в началото. Тук при многото писания. Така, ако да оцелим царица, връщаме. Обаче, ако нито един път не оцелим друга царица, тогава значи, че е правилната царица. Нали, това не беше цялото нещо, което писахме, е метод, който ни казва дали дадена царица е валидна. И я просто вихаме тук в едно ifче. Invalid queen. Run. Та, минаваме през всички посоки. Май просто имаме
много съм зумнал и трудно се вижда, но имаме, нали, двата фортикала и метода реално отвън. Моля? Добре. Пак. Това е най-хубавото нещо на Java компилатора. Казва ни още преди да сме пуснали програмата, ако има проблеми, които можем лесно да решим. Това идват проблемите, които са трудни за решаване. И невалидните данни не са един от тях. Или са? Пак са с Spaceway, обаче ние се написам хитър метод, който маха празните редове. И... Не го ползваме ли? Май го ползваме. Read char matrix казва, прочети ми trimmed line, махни всички спейсове и върни char array. Това би трябвало да работи. Обаче ние казваме, прочети 8 реда. Те трябва са 8. Добре. Ето това нещо, като ви се случи, като на мене, пускате един дебъг и проверявате. Добавяме същия input. Топ, нито един път ли не влезе там? А, нямаме дебъг просто. Това не знам дали сте го виждали. Може да се мют на всички брейкпоинтове. Тоест дебъг мода сега да стане като run мод. За да не трябва да ги цъкате един по един или да сменяте на run. Така, имаме 8 реда. Не го пусне няколко пъти. То още на първия ред решава, че не иска повече. Той решава, че не иска повече. Втори опит. Текущия ред. Той тук още умира някъде. В нашия много хубав метод, който преди малко работеше. Добре. Не знам дали сте виждали, но има два различни начина за дебъгване. Единият е step over, другият е step into. Като кажа step into, влизам в методът, който е извикан. Тоест F7 е това тук step into. Step into е F7. Step over е F8. Step over означава от един на следващия ред директно, а step into ще влезе тук в методът. Така че искам да кажа step into. И да видим какво става тук. Имам скенер, който взима nextline.trim и аз трябва да сложа входните данни, разбира се. Ето ни го nextline. Ето го реда. Не е 0, така че продължава на там. Това е добре. Следващия ред. Следващия ред е празен. Това е... Ето този тук, нали, който няма нищо на него. Тоест, трябва да прочетем още един ред, който е валидният следващ ред. Така че продължаваме и тук. Следващия е невалиден. Прескачаме го. Нали, може да си спестим го в болята с валидиране и оправяне на входните данни, но все пак искаме да го решим по умен начин. Не, за друга, защото ще ви се случва да се спускате с такива проблеми, тъй е хубаво да видим как се решават. И вижте, че редът, нали, изглежда правилен. Става на без спейсове и става на character array. Тоест за тук матричката ми има два реда и двата реда са пълни с по точно 8 характера, което очакваме. Тоест за тук всичко работи. Следващия ред. Също го намерихме. Като гледам, ще стигнем до последния и някъде там ще стане нещо. Така че няма да по бърза процедура стигаме до... Добре. Това май преди бе станало. На седмия ред гръмнахме някъде, нали? Добре. Стигнахме до седми ред. Добавяме седми ред. И какво това ли беше проблема? Че трябва да набием 15 центъра накрая. Ми, добре. И сега може да сложим breakpoint тук. Където проверяваме дали е валидна някоя царица. Ако текущия символ е царица и е извалит. Стигаме се до тук. Добре, пускаме го още един път без дебъг. И извалит метода ни някъде е счупен. И сега е момент, в който идваме тук. Махам другите брейкпоинтове. Всички брейкпоинтове може да ги видите с view breakpoints. Тук има едно копченце. Еха, само толкова много работи. Добре, ще ги махна по трудния начин, другия път ще си ги изчистя, че не знам откъде са. И рестартирам програмата, като този път
не забравям да набия някакото Enter накрая. И влизаме в това методче, което до сега гледахме. Това е методчето, което на позиция на всяка една царица трябва да обходи във всяка една посока. Нали, целта ни е да може да направи това. Във всяка една посока. И да видим какъв е проблема. Текущия ред е реда плюс клон. Тоест започваме първата ни царица, която сме намерили на 2-2. Това правилно ли е? 0-1-2, 0-1-2. Това е правилно. Тоест сме на правилна позиция. Сега, първата ни посока е минус 1, минус 1. Тоест нагоре наляво. Валидна позиция. Всичко изглежда точно. Продължаваме. Няколко пъти минаваме през този while цикъл. Current row стана минус, стана 1. Клоната стана 2. Current row стана минус 1. Момент, къде ни е current row? Тук избяга. Current row стана 1 и клоната 1. Тоест в момента, като позиция сме на 1-1. Тоест сме ето тук. Проверяваме дали това тук, това А е царица. Не е царица. Позицията проверяваме, че е валидна. Връща труд. Валидна е. Продължаваме надолу. Текущият рол, текущата клона стават минус 1. Проверяваме дали е валидна позицията. Current рол. Що не се апдейтват? Интересно. Виждате ли тук какво става? В момента държа F8 за рън. Безкрайен цикъл. Добре. Аз го видях вече, но някакви предложения защо? Реално всеки път ние казваме реда минус 1. Тоест, независимо какво правим, винаги отиваме ето тук, винаги това не е царица, винаги е валидно, така че това го правим до безкрайност. Как трябва да го правим? Current call, точно така, както каза колегата. Current row и current call. Добре. И за да не ви мъча, понеже почна става края на времето, има още един проблем, който ние оказахме в началото, но ако е на 0-0, винаги ще връща false, защото винаги ще оцелваме текущата позиция, където винаги има царица, нали, същата царица. Тя не си атакува себе си. Така че трябва просто да кажем едно, ако реда current row. То даже не е current row, то е row direction. Реално посоката трябва да е валидна. Тоест, посоката е 0 на реда и посоката на клоната е 0, тогава айде едно continue. Знаете ли разликата между break и continue? Какво прави continue? Следващата итерация. А break какво ще да направи? Ще прекъсне цикъла. Кой цикъл? Вътрешния или външния? Вътрешния. Но тогава щяхме да прескочим една от валидните итерации. Добре. Мютвам breakpointите, рерънвам програмата. Пирам си пак данните с празните редове. Много бързо се усъмнихме в хубавото методче, ама той си работи. Безкрайният цикъл е проблема. И array индексата в bound. Трябва да се виквате, че това много често се случва. Къде ни array индексата в bound? Тук. Защо е out of bound? Valid position е на база на current row, current call. А ние тук още... А не го ли променихме преди малко? То горе, първата итерация няма значение. Първата итерация е окей да си е така. Проверяваме, че е валидно. Влизаме тук. Царица. Но стигаме в някакъв момент на 8. Че е out of bound на 8. Къде ни е проверката? Ето ни е проверката. Нещо да забелязате проверката? С моите хубави фонт лигачори. Но доста лесно си лечи. И да, реално, като се замислим, къде може да има out of bound? Нали, това нарочно искам да го покажа, защото това е нещо, което много често ще ви се случва. Когато имаме
някаква работа с каквито и да е масиви, особено когато са многомерни, много трябва да внимаваме дали ползваме по-голямо или равно, по-малко и така нататък. Когато става дума за lower bound, нуличката винаги е валидна, но дължината на стринга, дължината на реда винаги е с едно по-малко последния индекс. И още един опит. Много той. 4-3. Взимаме с цялата програмка, добавяме в джаджа, смятаме колко е сложна програмата и тръгваме. Докато джаджа джаджва, колко е сложна програмата? Спрямо входните елементи. Реално, входните ни елементи винаги са шахматна дъска, нали 8 по 8, но нека си представим, че може да са всякакви. Нали? Говорим, че може да са по-големи, че е N на брой. В момента просто N е 8, както сме решили задачата. Тоест, входните ни данни са едно квадратче с големина надолу N, наляво N, тоест N квадрат. Нали? Това ни е големината на цялата матрица. Която бяха провъгълни, беше N по N. Редовете по клоните, като са еднакви, тогава е просто N квадрат. Та, ние трябва да минем тук първо един път минаваме през цялата матрица. Тоест N квадрат имаме тук един път. Нали? Минаваме през всяко едно място в матрицата. По полето. След това, за всяко едно място ние казваме invalid queen. Тоест до тук, без да сме сметнали дали е валидна, би било N квадрат сложността на нашата програма. Сега влизаме тук, в този метод. Този метод, каква е сложността? На ето този цикъл, има ли значение колко е голяма дъската за итерациите в тези два форцикъла? Те винаги са 9, че имаме short circuit, те винаги са 8. Тоест те по никакъв начин не влияят. Това го правим 8 пъти, независимо какво стане, защото имаме 8 посоки. Но за всяка една посока какво правиме? Ето този while. Гледаме шахматната дъска пак. Нали, този while ходи във всяка една посока до края, докато е валидна позицията. Тя е валидна, докато не стигне края. Къде е края? Като почнем от тук, един път нагоре, един път надолу, един път наляво, един път надясно, 8 пъти. Ходим, колко елемента обаче трябва да обходим в най-лошия случай? Най-лошия случай е да кажем да обхождаме надясно, когато сме на нулева позиция. Тоест, броят на редовете е минус 1. N минус 1. Тоест, правим 8 пъти N. Нали така, 8 пъти влизаме в двата форцикъла, без нали, 0-0 позицията, и всеки път правим N итерации. Тоест, това е 8 пъти N с 1. Тоест, за N квадрат правим за всеки от тях 8 пъти N. Тоест N квадрат по 8. Нали така? 8N. Осмицата може да я махнем. Разбрахме, че всички константи ги махаме. Просто не ги мислете, няма нужда. Не се броят в числоността на алгоритъма. N квадрат по N колко е? Купче. Алгоритъмът ни е със сложност N на трета. Този алгоритъм, ако тръгне да стане много голямо, нали, дъската с повече от 8, 8 на 8, най-вероятно ще е доста неудобен и бавен. Добре, това беше всичко от днешната лекция. Надявам се, че ви е било интересно. Стори ми се, че доста просто ви се стори на хората тук. На повечето от вас. Така че... Този метод за... Повтарям само въпрос на колегата. Има ли име този метод за търсене на диагоналите? Не, просто когато винаги трябва да се предвижи с една позиция на някъде, много е лесно да ние знаем реално какви са позициите. Възможностите са просто всички итерации на минус 1, минус на 0 и плюс 1, нали, на редове и колони. Не мисля, че има някакво специално име. Само ще погледне следу, където няма въпроси. Решавайте задачи тези, въпреки че в началото ви сториха супер лесни. Има причина да се решават. Даже следващия път в началото за упражнение, понеже тук някакво да преговаряме, ще решим още една от задачите в началото на следващата лекция. И след това ще продължим с сетове и мапове. По желание може да е да. Довиждане и всъщност се запис трябва да спреме.